Франсис Скот Фицджералд. Последният магнат. Първа глава. Макар че никога не съм се появявала на екрана, аз израснах в света на киното. Рудолф Валентино беше сред гостите за петия ми рожден ден, или поне така са ми казвали. Отбелязвам този факт само за да изясня, че още преди да навляза във възрастта на разума, вече имах свои наблюдения за това кое как става в сферата на филмите. По едно време възнамерявах да напиша мемуарите си, дъщерята на продуцента, но все пак това е нещо, с което човек трудно може да се залови на 18 години. И добре, че не се залових, мемуарите ми щяха да бъдат скучни като някогашната вестникарска колонка на Лоли Парсънс звезда. За баща ми киното беше бизнес, така както биха могли да бъдат памукът или стоманата, и за мен нямаше нищо необичайно в това. В най-лошия случай приемах Холивуд с примиреността на призрак, комуто е отредено да обитава нечия дом. Знаех какво трябва да си мисли човек за него, но това никак не ме ужасяваше, и толкова. Звезда Лоли Лоуела Парсънс, журналистка, която в продължение на много години е поддържала постоянна рубрика, в която е съобщавала всякакви любопитни подробности из живота на звездите на Холивуд. Лесно е да го кажеш, трудното е да накараш хората да ти повярват. Когато учех в Бенингтън, някои от учителите ни англичани уж се преструваха на безразлични към Холивуд и неговата продукция, но всъщност ги ненавиждаха. Ненавиждаха ги дълбоко, като нещо, което заплашва самото им съществувание. Та дори и преди това, в католическото училище, една симпатична дребничка монахиня ме помоли веднъж да изнеса някакъв сценарий, за да може да обясни на класа какво представлява киносценарият, така както ни бе обяснявала за есето и разказа. Занесох и един сценарий и тя вероятно се бе чудила над него, чудила, но в класа така и не спомена нищо, а после ми го върна с вид на изненадана и обидена, без да направи какъвто и да е коментар. Ето горе-долу какво очаквам, че ще се случи и с този мой разказ. Холивуд може да се приеме като нещо дадено, така както го приемах аз, или да се отхвърли с презрението, с което се отнасяме към непонятното. Но някой може и да го разбере, макар и само смътно, отчасти. Има няма 5-6 души, мъже, са успели да разгадаят формулата за правене на филми. И най-многото, което би могла да стори една жена, за да вникне в структурата на киноиндустрията, е да се опита да разбере някой от тези мъже. Светът от самолетен поглед ми беше познат. Баща ми винаги ни караше да пътуваме с самолет до училището или колежа и обратно. След като сестра ми почина, когато бях в предпоследния курс, летях сама и пътуването винаги ме навеждаше на мисли за нея, чувствувах се някак сериозна и тъжна. Понякога, но не често, тъй като вече беше времето на голямата криза, в самолета имаше познати кинаджи или някой симпатичен студент. Рядко заспивах, мислех си за Елинор или за рязката разлика между двете крайбрежия, поне не заспивах, докато не отминем малките безлюдни летища в Тенеси. Този път самолетът така друсаше, че пътниците още отрано се разделиха на такива, които се предадоха и легнаха, и такива, които въобще не желаяха да се предадат. На мой ред, но оттатък пътеката, седяха двама от втората група и съдейки по не особено свързания им разговор, аз бях сигурна, че са от Холивуд. Единият, защото имаше такъв вид, евреин на средна възраст, който или говореше с нервно възбуден глас, или мълчеше с измъчено изражение на лицето, целият свит на две, сякаш готов за скок. Другият, блед, грозноват, набит 30 годишен мъж, когато с положителност бях виждала преди. Идвал беше у нас или нещо подобно. Но тогава сигурно съм била малка, затова не се обидих, че не ме позна. Стюардесата, високата мнокоса красавица, от онзи тип жени, подир които тичат мъжете, ме попита дали да ми приготви мястото за спане. И, мила, ако искате да ви дам аспирин. Тя приседна на страничната ми облегалка и се залюшка от юнския ураган. Или може би Нембутал. Не. Толкова бях заета с другите, че нямах време да ви попитам до сега. Настани се на съседното място и затегна коланите около мен и около себе си. Искате ли дъвка? Това ми напомни, че трябва да се отърва от парчето дъвка, което ми бе омръзнало вече от часове. Завих го в парче вестник и го напъхах в автоматичния пепелник. Веднага си личи възпитанието, щом си завиваш дъвката в хартия, преди да я пуснеш в пепелника, одобри стюардесата. Двете поседяхме така в полумрака на клатушкащия се самолет. Интериорът до някъде ми напомняше за луксозен ресторант в сумрачните часове между обеда и вечерята. На никой не му се правеше нищо.
Дори стюардесата, струва ми се, трябваше все да си напомня сама за какво е тук. После поприказвахме за една млада актриса, която познавах и с която тя бе летяла към западния бряг преди 2 години. Била и през най-тежкия период на кризата и младата актриса непрекъснато гледала така съсредоточено през прозореца, че стюардесата се бояла да не би да възнамерява да скочи. Оказало се обаче, че се страхувала не от бедността, а от евентуална революция. Тогава знаете ли какво ще направим двете с майка ми? Попитала тя стюардесата. Ще отидем в Йеллоустоун звезда и ще си живуркаме там, докато премине бурята. После ще се върнем. Нали разбирате, те не убиват актьорите. Звезда Йеллоустоун, национален американски резерват, разположен върху обширно плато в скалистите планини. Идеята ми хареса. Представих си как добрите мечки консерватори хранят красивата актриса и нейната майка Смет и как нежните елени им носят мляко от сърните, но след това не си отиват, защото през нощта им се подлагат вместо възглавници. Аз пък на свой ред разказах на стюардесата за адвоката и режисьора, които една вечер в онези дни на храброст разкриха плановете си пред татко. Ако армията на безработните влезела в Вашингтон, адвокатът, който си бил скрил лодка някъде край река Сакраменто, щял да отплува с нея, а после, след няколко месеца, щял да се върне обратно, защото винаги след една революция има нужда от адвокати, които да сложат в ред законодателството. Режисьорът беше по-пораженчески настроен. Бил си приготвил един стар костюм, риза и обувки, не обясни дали са негови, или ги е взел от реквизита, и щял да се смеси с тълпата. Спомням си, че баща ми му каза, но те ще ти видят ръцете. Ще познаят, че от години не си се занимавал с физически труд. И ще ти поискат профсъюзната карта. Спомням си как лицето на режисьора помръкна, колко потиснат си изяде десерта и въобще колко смешни и нищожни ми се видяха и тримата. Баща ви актьор ли е, мис Брейди? Попита стюардесата. С положителност съм чувала това име. При споменаването на името Брейди двамата мъже от другата страна на пътеката погледнаха към мен. Косо, с типичния холивудски поглед, метнат сякаш през рамо. После младият, блед, набит мъж разкопча предпазния си колан и се изправи на пътеката до нас. Вие сте Сесилия Брейди, нали? Запита укорително, сякаш бях укривала този факт от него. Още в самото начало ми се стори, че ви познах. Аз съм Лайли Уайт. Можеше да си спести последните думи, тъй като в същия миг един друг глас извика, Лайли, пази се! И някакъв човек профуча покрай него към кабината на пилота. Лайли Уайт се сепна и с закъснение ревна предизвикателно. Приемам заповеди само от пилота. Познати ми бяха този род шеги, разменени между холивудските властелини и техните сателити. Стюардесата го смъмри. Моля ви, не толкова силно, някои от пътниците спят. Сега забелязах, че и другият мъж от татък пътеката, евреинът на средна възраст, също се бе изправил на крака и най-безсрамно и открито гледаше след онзи, който току-що бе минал. Или по-точно гледаше гърба на човека, който, преди да изчезне от полезрението ни, без да се обърне, махна с ръка, все едно за довиждане. Попитах стюардесата. Това вторият пилот ли е? Тя разкопчаваше колана си, готвейки се да ме остави на услугите на Лайли Уайт. Не. Това е мистер Смит. Той пътува в специалното отделение, младоженското, само че е сам. Вторият пилот винаги е в униформа. Тя стана. Искам да разбера дали ще кацнем в Нашвил. Защо? Ужаси се Лайли Уайт. В долината на Мисисипи има буря. Това значи ли, че ще останем тук цяла нощ? Ако се наложи. Едно внезапно хлътване на самолета показа, че може и да се наложи. То тръщна Лайли Уайт върху мястото срещу мен, тласна стремително стюардесата напред, към кабината на пилота и прекатури еврейна доседнало положение. След няколко деликатни, умерени възклицания на възмущение, каквито подхождат на едни любители на авиацията, ние се настанихме по-удобно. Последва запознанството. Мис Брейди, това е мистер Шуорц, каза Лайли Уайт. И той като мен е голям приятел на баща ви. Мистер Шуорц закима така ожесточено, че едва ли не го чух да казва, така е. Бога ми, така е. Може би някога, по-рано, той би изрекал всичко това на глас, но сега правеше впечатление на човек, комуто са се случили неприятности. Все едно, че виждаш насреща си приятел, участвувал в юмручен бой и нокаутиран.
Взираш се в приятеля си и го питаш, какво е станало с теб. А той ти отговаря нещо неразбираемо през счупените си зъби и подутите устни. Не може дори да ти разкаже какво е станало. Във външността на мистър Шуорц нямаше нищо забележително, големият персийски нос и черните кръгове под очите бяха присъщи на неговия род, така както ирландският чип нос с зачервени ноздри, на рода на баща ми. Нашвил. Провикна се Лайли Уайт. Това значи, че ще трябва да отидем на хотел. И че ще пристигнем в Калифорния чак утре вечер, и то в най-добрия случай. Боже мой! Нашвил е моят роден град. Няма ли да ви е приятно да го видите? Ни най-малко. От 15 години се пазя да не попадам в него. Надявам се, че никога повече няма да го видя. Но щеше да го види, защото самолетът без съмнение слизаше надолу, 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 като Алиса в заешката дупка. Заслоних очите си с длани и погледнах през прозореца, далеч вляво видях града, който представляваше едно размазано петно. Зеленият надпис, затегнете предпазните колани, преустановете пушенето, не беше угасвал, откак ни застигна бурята. Чули го какво е казал? Попита Шуорцот от срещната страна на пътеката, нарушавайки поредното си гневно мълчание. Какво да чуя? Очуди се Лайли. Чули го какво име си е измислил? Мистър Смит. А защо не? Както и да е, отвърна бързо Шуорц. Просто си помислих, че е смешно. Смит. Никога не бях чувала по-невесел смях. Смит. Мисля, че по своята осамотеност, по своята тържествена безмълвност, летищата приличат единствено на някогашните пощенски станции за дилижансите. Червените тухлени сгради на старите гари се строили в самите градове и хората слизали на тях само ако живеели там, докато летищата те навеждат на мисли за отминали времена, както оазисите или спирките по големите търговски пътища. Самолетните пътници, които се разхождат по един, по двама из среднощните летища, са интересно зрелище и неизменно привличат, до среднощ, малки тълпи от хора. Младежите оглеждат самолетите, докато по-възрастните наблюдават пътниците внимателно и някак невярващо. Ние, пасажерите от големите трансконтинентални самолети, бяхме богаташите от крайбрежията, напуснали за момент своя облак и кацнали на Сред Америка. При нас, дегизирано като филмова звезда, би могло да бъде чудното приключение. Но в повечето случаи го нямаше. И на мен винаги така горещо ми се искаше да изглеждаме по-интересни, отколкото бяхме в действителност. По същия начин се чувствувах и на филмовите премиери, когато тълпата почитателите гледа с презрение и укор, задето не си звезда. Щом стъпихме на твърда земя, изведнъж станахме приятели с Лайли, който ми подаде ръка, за да ми помогне да сляза от самолета. От тук нататък той се лепна неотлъчно за мен, но това не ми беше неприятно. Още в момента, в който влязохме в сградата на летището, стана ясно, че ако съдбата ни е захвърлила тук, то ни е захвърлила двамата заедно. Всичко беше съвсем различно от онзи път, когато скъсах с приятеля си, приятелят ми и едно момиче на име Рина свиреха на пиано в някаква фермерска къща в Нью-Ингланд, близо до Бенингтън, и аз изведнъж осъзнах, че съм излишна там. Гай Ломбардо изпълняваше по радиото цилиндър и буза до буза и тя го учеше да свири тези мелодии. Клавишите падаха като есенни листа и разперените и пръсти покриха неговите, за да му покаже един особено труден акорд. Тогава бях първокурсничка. Мистър Шуорц слезе на летището заедно с нас, но вървеше като на сън. През цялото време, докато се опитвахме да получим точна информация от гишето, той не откъсваше очи от вратата, която водеше към пистата, сякаш се боеше, че самолетът ще излети без него. После аз отидох за няколко минути до тоалетната и тогава явно бе станало нещо. Какво, не знам, но когато се върнах, те двамата с Лайли стояха плътно един до друг, Уайт му говореше, а Шуорц още повече приличаше на човек, прегазен от огромен камион. Вече не гледаше към вратата за пистата. Дочух забележката на Лайли Уайт. Предупредих те да мълчиш. Така ти се пада. Аз само казах, че... Като ме видя, че приближавам, млъкна, а после попита дали има нещо ново. Часът беше 2:30 през нощта. Има, каза Лайли Уайт. Според тях можем да тръгнем най-рано след 3 часа, тъй че някои от по-кекавите ще отидат на хотел. Аз обаче бих искал да ви заведа в убежището, в дома на Андрю Джаксън звезда. Звезда Андрю Джаксън 1767-1845, седмият президент на САЩ,
заемал този пост от 1828 до 1837 година. Потомък на обикновено американско семейство, който е успял да пробие до такива обществени висоти, Джаксън е станал за много поколения въплъщение на непреклонната воля, от тук и прозвището Стария дъпи на осъществената американска мечта. По време на англо-американската война 1812-1814 неговата войска удържала много важна победа над англичаните. Джаксън е поддържал интересите на дребните собственици срещу Националната банка на САЩ, факт, който предопределил победата му на президентските избори през 1832 година. Нищо няма да видим в тъмното, обади се Шуарц. Глупости, след 2 часа ще се зазори. Вървете само двамата, предложи Шуарц. Добре, а ти вземи автобуса за хотела. Ето го, още чака, и той е вътре. В гласа на Уайли се долавяше на смешлива нотка. Може пък и да ти провърви. Не, ще дойда с вас, побърза да каже Шуарц. Навън, в провинциалния мрак, в който изведнъж потънахме, намерихме такси и той като че ли се развесели. Потупа насърчително коляното ми. Трябва да дойда с вас, рече, трябва да ви пазя от него. Някога, когато бях богат, имах дъщеря, красива дъщеря. Каза го така, сякаш я е продал на кредиторите си като някаква вещ. Друга ще имаш, увери го Уайли. Всичко ще си възвърнеш. Само да се завърти колелото и ще се озовеш там, където се намира таткото на Сесилия. Нали, Сесилия? Къде е това убежище? Попита след малко Шуарц. Да не е на края на света. Ще изпуснем самолета? Хайде стига де. Сопна му се Уайли. Трябваше да вземем и стюардесата, та да си имаш компания. Ти май я хареса. И наистина си я биваше. Пътувахме дълго през осветена от луната равнинна местност. Просто едно шосе и тук там по някое дърво или къщичка, а после изведнъж пътят тръгна по край лъкатушеща горска ивица. Дори в тъмнината можех да доловя, че дърветата са зелени, че техните багри нямат нищо общо с прашната маслинено-зелена окраска на горите в Калифорния. По едно време подминахме негър, който буташе пред себе си 3 крави, и те замучаха, когато той ги скупчи отстрани до пътя. Кравите си бяха съвсем истински, стопли, лъскави като куприна хълбуци. Самият негър, който изникна постепенно от мрака, също беше истински, а когато Уайли му даде $4, впери в нас големите си кафяви очи. Каза благодаря, благодаря, без да мръдне от мястото си, ние потеглихме и кравите измучаха отново в нощта. Спомних си кога за първи път в живота си видях овце, стотици овце, и как колата ни изведнъж се вряза в стадото. Беше в задната част на студията на Стария Лемъл Звезда. На тях не им харесваше да ги снимат на кино, но мъжете, които бяха в нашата кола, все повтаряха. Звезда Кар Лемъл 1867-1939, американски пионер-продуцент от германски произход. През 1909 година. Основава независимата филмова компания, а през 1912 година създава компанията Universal. През 1915 година създава Universal City, най-голямата киностудия в Калифорния по онова време. Чудесно! Така ли го искаше, Дик? Направо чудесно! Мъжът на име Дик стоеше прав в колата, сякаш беше Кортес звезда или Балбоа звезда звезда, и наблюдаваше сивата, вълнеста, накъдрена повърхност. Отдавна съм забравила кой филм са снимали, ако въобще съм знаела. Звезда Ернан Кортес 1485-1547, испански конкистадор. Участва в завладяването на Куба 1511, начало на испанска експедиция покорява Мексико 1519-1521. През 1524-1525 година открива Хондурас, а през 1532-1533 година полуостров Калифорния. Звезда-звезда Васко Нуньес де Балбоа 1475-1517, испански конкистадор и изследовател. През 1513 година пръв от европейците е открил Тихия океан, като го е нарекал Южното море. Возихме се дял час. С грохот прекосихме малка рекичка по железен, обкован с дъски мост. Наминаване по край селските къщи вече чувахме да пеят петли, а из дворовете зървахме синьо-зелени сенки.
Нали ти казах, че скоро ще се развидели, рече Лайли. Роден съм тук наблизо, в семейството на обеднели до нема и къде си Рома си от юга. Нашата фамилна къща сега се използва за клозет. Имахме 4 слуги, баща ми, майка ми и двете ми сестри. Аз отказах да се включа в групата и затова отидох в Мемфис да започна кариерата си, която стигна до задънена улица. Той ме прегърна с една ръка и ме попита, Сесилия, ще се омъжиш ли за мен, та да получа аз дял от богатството на Брейди? Каза го така обезоръжаващо, че аз отпуснах глава на рамото му. А ти с какво се занимаваш, Сесилия? На училище ли ходиш? Уча в Бенингтън. Предпоследна година. О, извинявай. Трябваше сам да се досетя, но никога не съм имал щастието да посещавам колеж. И все пак предпоследна година, четох в Esquire, че студентите от предпоследния курс нямат какво повече да научат. Така ли е, Сесилия? Защо всички смятат, че студентките? Не се оправдавай. Знанието е сила. Като те слуша човек какво говориш, веднага разбира, че си от Холивуд, казах аз. Всичко там така безнадеждно изостава от времето. Той се престори на изумен. Как, нима момичетата от източното крайбрежие нямат личен живот? Работата е точно там, че имат личен живот. Не ми е удобно така, пусни ме. Не мога. Ще събудя Шуорц, а той заспа за първи път от няколко седмици. Слушай, Сесилия. Веднъж имах връзка с жената на един продуцент. Съвсем краткотрайна връзка. Когато всичко свърши, тя ми заяви най-недвусмислено, и да не си посмял да кажеш някому за нас, че веднага ще наредя да те изхвърлят от Холивуд. Моят съпруг е много по-важна клечка от тебе. След това признание започна пак да ми харесва. Подир малко таксито свърна към дълга алея, облъхана от аромата на орлови ногти и нарциси, и спря пред огромния сив корпус на Андрю Джаксоновата къща. Шофьорът се опита да ни каже нещо във връзка с къщата, но Лайли му изшътка да мълчи, сочейки към Шуорц, и ние се измъкнахме на пръсти от колата. Сега няма да можете да влезете вътре, учтиво ни обясни шофьорът. Двамата с Лайли седнахме на стълбите и се облегнахме на големите колони. А мистер Шуорц? Попитах. Той пък кой е? По дяволите Шуорц. Някога е бил шеф на една от компаниите. First National, Paramount. Или пък United Artists. Сега е вън от играта. Но ще изплува пак. Не могат толкова така да те изритат от киното, освен ако не си наркоман или пияница. Ти май не обичаш Холивуд. Не, обичам го. Разбира се, че го обичам. Слушай, що за разговор водим на стълбите пред Андрю Джаксоновата къща, и то в ранни зори. Аз обичам Холивуд, настоях все пак. Добре, добре. Той е златна мина в страната на приказките. Кой е казал това? Аз го казах. Холивуд е чудесно място, ако си врял и кипял в такива неща, но аз отидох там направо от Савана, щата Джорджия. Още първия ден посетих едно градинско увеселение. Домакинът се ръкува с мен и ме остави. Всичко си беше както му е редът, басейн, зелена морава, долар за квадратен сантиметр, красиви котенца, които пиеха и се забавляваха. И никой не ме заговори. Абсолютно никой. Аз се опитах да подхвана разговор с 5-6 души, но никой не ми отвръщаше. Това продължи час-два, накрая станах от мястото си и в ситен тръс побягнах като лут навън. Чувствувах се така, сякаш нямам собствена самоличност, и това чувство не ме напусна, докато не се прибрах в хотела и администраторът не ми връчи писмо, адресирано до мен, на мое име. Естествено самата аз никога не бях имала такова изживяване, но като се замислих за увеселенията, на които бях присъствувала, осъзнах, че подобно нещо може да се случи. Ние в Холивуд не си падаме по пришълците, освен ако не се знае, че те са наострили брадвата си другаде и тя няма да се стовари върху нашите глави, т.е. ако вече не са знаменитости. Но дори и тогава е по-добре да си отварят очите на 4. Защо не се опита да бъдеш над тези неща? Дълбокомислено отбелязах аз. Не си виновен ти, ако другите се държат невъзпитано. Виновни са хората, с които те са се срещали преди тебе. Такова красиво момиче, и да говори такива мъдри приказки. Небето на изток бързо се проясняваше и Лайли можеше да ме види добре, стройна, с хубави черти на лицето, изтънчена и сум, който се бунтуваше както плодът в майчината утроба. Чудя се как ли съм изглеждала през онази утрин, преди 5 години. Предполагам, поизмачкана и бледа, но на тази възраст,
когато човек храни младежката илюзия, че повечето приключения са за добро, аз имах нужда само да се изкъпя и преоблека, за да изкарам още дълги часове. В погледа на Лайли прочетох възхищение, което ме ласкаеше, но изведнъж и двамата осъзнахме, че вече не сме сами. Мистър Шуортс се вмести с блуждаещо виновен вид в красивата сцена. Ударих се в една метална дръжка, каза той, потърквайки слепоочието си. Лайли скочи на крака. Тъкмо на време, мистър Шуортс, извика той. Започваме обиколката. Домът на стария дъб, десетият звезда президент на САЩ, героят от Нью Орлиинс, противникът на National Bank, изобретателят на системата по дялба на плячката звезда-звезда. Звезда неточност, Андрю Джаксън е не десетият, а седмият президент на САЩ. Звезда-звезда по дялба на плячката, предоставяне на различни привилегии, високи постове и т.н. На привържениците на дадена партия заради тяхната подкрепа за партията по време на изборите. Шуортс ме погледна така, сякаш бях жури. Това се казва сценарист, заяви той. Знае всичко и същевременно нищо. Как така? Възмути се Лайли. Едва сега разбрах, че бил сценарист. И макар че, от една страна, харесвам сценаристите, писателите, защото за каквото и да ги попиташ, все ще получиш отговор, това до някъде го омаловажи в очите ми. Те не са като другите хора. В най-добрия случай сценаристът представлява цяла група хора, които се мъчат да изглеждат като един човек. Те са като актьорите, които така трогателно се стремят да не се съзерцават в огледалата, но само гледат как да зърнат лика си, отразен в полилеите. Кажи, Сесилия, не са ли такива сценаристите? Попита Шуортс. Не знам с какви думи да ги определя, но са такива. Лайли го погледна с бавно растящо възмущение. Това вече съм го чувал. Слушай, Мани, при всички случаи аз съм по-земен човек от теб. Случвало ми се е да седя в стаята си и с часове да слушам откачените братвежи на някой мистик, когато навсякъде другаде, освен в Калифорния, биха изпратили в лудницата, пък после той бил земният, а аз фантазьорът, та ще бъда ли така любезен от всичко това да скълъпе една смислена история. Лицето на мистър Шуортс отново придоби отсъствуващ израз. Той погледна косо нагоре, към върховете на високите борове. После вдигна ръка и най-невъзмутимо загриза кожичките около нокътя на показалеца си. Над комина на къщата се изви някаква птица и погледът му проследи нейния полет. Тя кацна на гърнето на комина, подобно на гарван, и мистър Шуортс каза, без да отделя очи от нея. Няма да ни пуснат да влезем, а за вас двамата вече е време да се връщате в самолета. Все още не се беше развидалило напълно. Убежището приличаше на красива голяма бяла кутия, малко самотна и сякаш наскоро изоставена от обитателите си, макар и от тогава да са минали 100 години. Тръгнахме обратно към колата. Едва след като влязохме в нея и мистър Шуортс, за наша изненада, затръшна вратата отвън, осъзнахме, че той не възнамерява да продължи с нас. Няма да дойда в Калифорния, реших го, щом се събудих. Ще остана тук, а шофьорът после може да дойде да ме вземе. На изток ли се връщаш? Изненада се Лайли. Само защото. Така реших, каза Шуортс, леко усмихнат. Някога бях решителен човек, колкото и да те очудва това. Порови и джоба си, докато шофьорът запалваше колата. Би ли дал тази бележка на мистър Смит? След колко да дойда? След 2 часа? Попита шофьорът. Да. Разбира се. Ще ми бъде интересно да се поразходя из околностите. Докато пътувахме към летището, не престанах да мисля за него, опитвах се да вместя образа му в този ранен час и в този пейзаж. Дълъг път е изминал, за да стигне от някое гето до това скромно светилище. Мани Шуортс и Андрю Джаксън, трудно могат да се свържат тези две имена в едно изречение. Съмнявам се дали, скитайки наоколо, е знаел кой е бил Андрю Джаксън, но вероятно си е мислил, че щом хората са запазили къщата му, трябва да е бил човек с широка и състрадателна душа, способен да те разбере. Всеки от нас, в двата края на живота си, има нужда от нещо, до което да се прислони, майчина гръд и светилище. Нещо, до което да легне, когато никой повече не го иска, за да си тегли куршума. Разбира се, през следващите 20 часа ние не знаехме това. Когато пристигнахме на летището, казахме на чиновника, който проверяваше бордовите карти, че мистър Шуортс няма да пътува по-нататък, и повече не си и помислихме за него.
Бурята беше отминала, затихвайки в планините на източен Тенеси, и след по-малко от час трябваше да отлетим. Пътници с сънени очи запристигаха откъм хотела, аз дремнах няколко минути на един от уредите за изтезание, наричани кресла. Полека-лека, насред това наше окаяно състояние, се възроди идеята за продължаване на опасното пътешествие. Новата стюардеса, висока хубавица, ослепително тъмнокоса, копие на предишната, само дето роклята й беше от тънка ленена материя на рейета, вместо във френската комбинация от червено и синьо, мина енергично покрай нас с куфърчето си. Докато чакахме, Уайли седна до мен. Даде ли бележката на мистер Смит? Попитах сънено аз. Да. А кой е мистер Смит? Майче, той провали пътуването на мистер Шуорц. Шуорц си беше виновен. Не ги обичам много тия, дето мачкат безмилостно всичко по пътя си, като танкове. Баща ми се мъчи да бъде такъв танк вкъщи, ама аз му казвам да си пази силите за студията. Запитах се дали съм справедлива, в ранните утринни часове думите имат по-различен смисъл. И въпреки това ми издиктова да отида в Бенингтън, само че за това съм му благодарна. Чудна катастрофа ще се получи, ако танкът Брейди се сблъска с танка Смит, каза Уайли. Мистер Смит и татко съперници ли са? Не съвсем. Бих казал не. Но ако бяха съперници, знам на чия страна щях да застана. На татковата ли? Боя се, че не. Прекалено рано сутринта беше, за да проявявам семеен патриотизъм. Пилотът седеше зад гишето на дежурния и клатеше глава. Двамата наблюдаваха един бъдещ пътник, който беше пъхнал две монети в грамофона автомат и сега лежеше в алкохолен унес върху една пейка, борейки се с съня. Първата избрана от него мелодия, изгубен, прогърмя в залата, последвана подир кратък интервал от не по-малко безапелационната и категорична изчезнал. Пилотът тръсна решително глава и тръгна към пътника. Страхувам се, че тоя път няма да можем да те вземем, друже. Кво? Пияният успя да седне, изглеждаше ужасно и въпреки това в него имаше нещо определено привлекателно. Стана ми мъчно за човека въпреки безумно зле избраната му музика. Върни се в хотела и се наспи. До вечера ще има друг самолет. Искам само да литна във въздуха. Тоя път няма да може, друже. В своето разочарование пияният се свлече от пейката, а високоговорителят, надвиквайки грамофона, призова нас, благопристойните люди, към изхода. В междинната пътека на самолета се сблъсках с Мънро Стар, просто се хвърлих в обятията му, или поне така ми се искаше. Всяко момиче би хлътнало по такъв мъж, дори и без насърчение от негова страна. Аз определено не получавах насърчение, но му бях симпатична и той седна срещу мен, докато излети самолетът. Трябва да си поискаме обратно парите, каза Стар. Тъмните му очи ме пронизваха цялата и аз се запитах как ли биха изглеждали, ако той се влюбеше. Бяха добри, но някак отчуждени и макар че обикновено спореха кротко с събеседника, излъчваха превъзходство. Виновни ли бяха, че виждат толкова много? Стар умело влизаше в ролята на наше момче и после умело излизаше от нея, но, общо взето, бих казала, че беше ничие момче. Само че знаеше как да замълчи, как да се оттегли на заден план, как да слуша. От мястото, където стоеше макар да не беше висок, то бе сякаш някъде из висините, наблюдаваше многообразното ежедневие на своя свят като някакъв горд млад пастир, за когото няма нощ и ден. Беше роден да бодърствува, без способността или желанието да си почива. Седяхме и мълчахме, но от това не се чувствувахме неудобно. Познавах го от преди 12 години, когато той стана съдружник на татко, тогава аз бях на 7, а Стар на 22. Уайли седеше от другата страна на пътеката и аз се чудех дали да ги запозная, но Стар през цялото време така разсеяно въртеше пръстена си, че ме караше да се чувствувам млада и невидима, ала това не ме притесняваше. В негово присъствие беше винаги така, не смеех нито да не го гледам, нито да го гледам, освен ако нямах да му кажа нещо важно, и знаех, че въздействува по същия начин и върху много други хора. Ще ти подаря пръстена си, Сесилия. Извинявай, не се усетих, че... Имам още 5-6 такива. И ми го подаде, пръстен от самородно злато, върху който бе инкрустирана с замах буквата С. Като го гледах, си мислех колко необичайно контрастира неговата масивност с пръстите на Стар, изящни и тънки като тялото му и като изящното му лице с извитите вежди и тъмната къдрава коса.
Понякога у него имаше нещо безплътно, възвишено, но всъщност той умееше да се бие. Един негов стар познат, от времето, когато стар бил член на момчешка шайка в Бронкс, ми разказа, че той въпреки крехкия си вид винаги стоял начело на шайката, като от време на време процеждал през зъби по някоя заповед към другарите си отзад. Стар сви пръстите ми около пръстена, изправи се и се обърна към Лайли. Ела при мен, каза той. Доскоро, Сесилия. Преди да се отдалечат до толкова, че да не мога да ги чувам, долових въпроса на Лайли. Прочете ли бележката на Шуорц? А стар? Още не. Трябва да съм много тъпа, защото едва тогава осъзнах, че стар е мистър Смит. По-късно Лайли ми каза какво пишело в бележката. Надрасканите под светлината от фаровете на таксито думи били почти нечетливи. Драги Мънро, ти си най-свестният от всички, винаги съм се възхищавал на твоя ум и за това, що ми ти си срещу мен, значи всичко е загубено. Явно за нищо не ме бива, няма защо да пътувам по-нататък. Искам обаче да те предупредя още веднъж, внимавай. Знам защо ти го казвам. Твоят приятел, Мани, стария прочете два пъти и потърка с ръка необръснатата си тази сутрин брадичка. Ама че невротик, каза той. Нищо не можем да направим, абсолютно нищо. Съжалявам, дето бях рязък с него, но не обичам да ми казват, че правят нещо за мое добро. А може да е било така, обади се Лайли. Не по този начин. Пък аз бих се хванал на въдицата, рече Лайли. Суетен съм като жена. Щом някой ми покаже съчувствие, търси още. Обичам да получавам съвети. Стар тръсна възмутено глава. Лайли продължи да го дразни, той беше от хората, на които това бе позволено. Ти също обичаш да те ласкаят. Обичаш да те изкарват Наполеон. От такова нещо ми се повръща, възрази стар, но все пак той по-добро, отколкото да се опитват да ти помогнат. Щом не обичаш съветите, защо ми плащаш? Въпрос на търговия. Аз съм търговец. Искам да купувам мислите ти. Не си никакъв търговец, отсече Лайли. Като работех в рекламата, се запознах с много търговци и съм съгласен с Чарлз Франсис Адамс. Звезда. Звезда Чарлз Франсис Адамс 1835-1915, юрист, президент на железопътната компания Union Pacific, чийто собственик е бил Д.Ж. Гулд. В своята автобиография, издадена посмъртно в 1916 година, Адамс прави много живи характеристики на Гулд и на други мултимилионери, негови съвременници. И какво казва той? Той ги е познавал всичките, Гулд, Вандербилт, Карнеги, Астор, и е казал, че не би желал да се срещне с нито един от тях в отвъдния свят. А тия хора и до ден днешен са си същите, затова ти казвам, че не си търговец. Адамс вероятно е бил един вечен недоволник, рече стар. Сам е искал да бъде най-главният, но е нямал нито нужния здрав разум, нито нужния характер. Да, но е имал ум в главата си, възрази Лайли. Умът не е достатъчен. Вие, сценаристите и актьорите, само дрънкате наляво и надясно и забърквате разни каши, които после друг трябва да оправя. Той свира мене. Прекалено лично приемате нещата. Този мразите, онзи боготворите. Все си мислите, че най-важното това са хората, особено вие самите. Просто си търсите белята. Аз обичам хората, обичам и те да ме обичат, но сърцето ми си седи там, където го е поставил дядо Господ, вътре в мен. Изведнъж смени темата. Какво казах на Шуорц на летището? Спомняш ли си, ама точно? Каза му, каквото и да искаш, моят отговор ще бъде винаги не. Стар мълчеше. Той се чувствуваше страшно потиснат, продължи Лайли, но аз успях да го поразсея. Поканихме дъщерята на Пат Брейди и се разходихме с кола. Стар позвани на стюардесата. Пилотът ще има ли нещо против да седна за малко отпред при него? Забранено е, мистър Смит. Помолете го да дойде за момент при мен, щом се освободи. Стар седя отпред при пилота през целия следобед. За това време ние оставихме зад себе си безкрайната пустиня и полетяхме над платата, обагрени в много цветове подобно на белия пясък, който отцветявахме като деца. Късно след обед под перките на самолета пропълзяха върховете на планината в Фроузенсо, вече наближавахме дома. Когато не дремех, аз си мислех как искам да се омъжа за стар, да го накарам да ме обича. Ама че самочувствие? Та какво можех да му предложа аз? Тогава обаче не мислех по този начин.
Бях самонадеяна като всяка млада жена, която черпи сили от такива високомерни мисли, като да не съм по-долу от нея. Самата аз се смятах за не по-малко красива от големите красавици, които вероятно му се хвърляха на врата. А с будните си интелектуални интереси несъмнено можех да бъда блестящо украшение на всеки салон. Сега знам, че всичко това е било нелепо. Макар че образованието на Стар се градеше върху един вечерен курс по стенография, ни повече, ни по-малко, той отдавна вече бе навлязъл в сфери, където малцина биха могли да го последват, след като бе пребродил непроходими мисловни пущинаци. В своето безразсъдно самомнение обаче аз си представях, че моите сиви очи са по-хитри от неговите кафяви, че моето младежко, калено в голфа и тениса сърце ще покори неговото, което вероятно биеше по-бавно след толкова години напрегната работа. И тъй, кроях планове, лавирах, нагласях нещата, тия работи ги знае всяка жена, само че, както ще видите по-нататък, не стигнах до никъде. Все още обичам да си мисля, че ако той беше беден и по-млад, щях да успея, но всъщност истината бе, че не можех да му предложа нищо ново. Своите романтични представи бях заела от филмите, например, 42-та улица бе оказал много силно въздействие върху мен. Твърде възможно е тъкмо филмите на Стар да са ме оформили като човек. Така че работата беше доста безнадеждна. Пасивната любов не е достатъчна. По това време обаче мислех по-инак. Татко можеше да ми помогне, стюардесата можеше да ми помогне. Тя можеше да отиде в кабината на пилота и да каже на Стар: никога не съм виждала такава любов, както в очите на онова момиче. Пилотът можеше да ми помогне: човече, ти да не си сляп. Бързо върви отзад, при нея. Уайли Уайт можеше да ми помогне, вместо да стои на пътеката и да ме гледа колебливо, чудейки се дали спя или съм будна. Седни, казах му аз. Какво става, къде сме? Във въздуха. А, така ли? Седни де. Опитах се да проявя интерес и попитах бодро: какво пишеш сега? Пиша за един бойскаут, за бойскаута с главна буква. Бог да ми е на помощ. Чия е идеята, на Стар ли? Не знам, но той ми предложи да се заема с нея. Може преди или след това да е накарал още 10 сценаристи да пишат на същата тема, такава му е системата. И тъй, значи ти си влюбена в него? Не бих казала, възмутих се аз. Познавам го, откакто се помня. Безнадеждно, а? Ще го уредя, ако използваш цялото си влияние, за да ме лансираш. Искам да имам своя група сценаристи, които да ръководя. Затворих очи и се унесох в сън. Когато се събудих, стюардесата ме завиваше с одеяло. Почти пристигнахме, каза тя. През прозореца видях равнинни зелени площи, озарени от залеза. Току-що чух нещо много смешно, продължи тя, там, в кабината. Този мистер Смит, или мистер Стар, не си спомням да съм виждала името му. Просто не го пишат в титрите, обясних аз. Аха. Както и да е, той надълго и нашироко разпитваше пилотите за летенето с самолет, искам да кажа, явно му е интересно. Нали разбирате? Разбирам. Единият от пилотите ми каза, че за 10 минути щял да научи мистер Стар да лети, на бас можел да се хване дори. Голям ум бил, така ми каза. Взе да ми омръзва. Е, и кое му е смешното? Ами накрая един от пилотите попита мистер Стар дали си харесва работата и мистер Стар каза: естествено. Естествено, че я харесвам. Приятно е да чувствуваш, че от всички единствено на тебе не ти е изпила чавка ума. Стюардесата се преви от смях, а на мен ми се дощя да се изплюя отгоре. Представяте ли си? Изпила им била чавка ума. Изведнъж смехът изсекна и тя се изправи с сериозно изражение на лицето. Е, а сега трябва да си довърша работата. Довиждане. И тъй, значи Стар бе позволил на пилотите да се изкачат до неговия трон и да се почувствуват поне за момент като владетели. Години по-късно пътувах с един от същите тези пилоти и той си припомни нещо, което бил казал Стар. Представи си, че си железопътен инженер, рекал и погледнал надолу към планините. И че трябва да прокараш път за влака през тези планини. От топографските изследвания установяваш, че има 3, 4 или половин дозина пролома и че не може да се каже кой от тях е най-подходящ за целта. Трябва сам да решиш кой да избереш, но въз основа на какво? Единствено след като прокараш пътя, можеш да разбереш дали изборът ти е бил правилен. И затова вземаш и го прокарваш. Пилотът помислил, че нещо не е дочул. Тоест, как така?
Избираш някой от пътищата и тъй, без видима причина, да речем, защото скалите на тази планина са с розов оттенък или защото синият цвят на онова хелиографско копие е по-хубав. Нали разбираш? Пилотът решил, че това е един много ценен съвет. Но се съмнявал, че някога ще му се отдаде възможността да го приложи. Всъщност, на мен ми се искаше само едно, продължи Нило. Да разбера как бе успял той да стане мистер Стар. Едва ли Стар би могъл да му отговори на този въпрос, зародишът не притежава памет. Затова пък аз бих могла да обясня някои неща. Още като младеж той е литнал нависоко, много нависоко с силните си криле и оттам е огледал всички царства на Земята. Видял ги е с очи, които могат да се взрат право в слънцето. Пляскайки с криле здраво и накрая дори неистово, пляскайки, без да спира, той е останал там горе по-дълго от повечето други хора и след като е запомнил всичко, постепенно се е приземил. Изгасиха двигателите и нашите пет сетива започнаха да се нагаждат за кацането. Пред нас и вляво блещукаха светлините на военноморската база Лонг Бич, а вдясно се виждаше Санта Моника във вид на мигащо размазано петно. Над Тихия океан грееше калифорнийската луна, огромна и оранжева. Каквито и чувства да будеха у мен всичките тези неща, а те в края на краищата представляваха моето родно място, знаех, че за Стар значат много повече. Тях съм видяла най-напред, щом съм отворила очи на този свят, така както за първи път зърнах овце в студията на Стария Лемъл. Докато Стар именно тук се е приземил след своя необикновен полет, когато е видял накъде и как вървим и кое от това, което правим, има смисъл. Някой може да каже, че ветровете са го довяли насам, но аз не мисля така. Според мен той по-скоро е видял, като в кадър, заснет в общ план, един нов начин за изразяване на нашите дръзки надежди, ловки шмекери и нелогични скърби и е дошъл тук по свой избор, за да остане при нас завинаги. Подобно на самолета, който сега, в топлия мрак, се спускаше към летище Глендейл. Втора глава. Беше 9 часа през една юлска вечер и в Дръгстора срещу студията все още имаше няколко статисти, докато паркирах, ги видях приведени над масата за билярд. Някогашният Джони Суонсън стоеше при единия ъгъл, облечен в полукаубойски дрехи, и гледаше мрачно по край луната. Едно време в киното е бил знаменит колкото Том Микс и Бил Харт, сега беше тъжно да говориш с него, затова прекосих бързо улицата и се пъхнах през главния вход. В една студия никога не цари пълна тишина. Дори нощем в лабораториите и в дублажа кипи работа, а в столовата току се отбиват хора от техническия персонал. Звуците обаче са по-различни, приглушен шепот на автомобилни гуми, спокойно бръмчене на ненатоварен мотор, самотен зов на сопрано, записван от нощен микрофон. Заобикаляйки един ъгъл, попаднах на човек с гумени ботуши, който миеше някаква кола под сноп от чудна бяла светлина, истински фонтан сред мъртвите индустриални сенки. Поспрях за момент, като видях, че пред административното здание помагат на мистер Маркъс да се покатери в колата си, той говори толкова бавно, ако ще да каже дори само лека нощ, и докато чаках, долових, че сопраното пееше ела, ела, обичам само теб, непрекъснато повтаряйки единствено това, спомням си го, защото тя продължи да пее тази фраза и по време на земетресението. Но от него ни деляха още 5 минути. Кабинетът на татко беше в старото здание с дългите балкони и железните парапети, които създаваха впечатление за едно безконечно, яко опънато въже. Татко се намираше на втория етаж, от едната му страна беше Стар, а от другата – мистер Маркъс. Тази вечер целият етаж светеше. Стомахът леко ме присви при мисълта за близостта на Стар, но вече умеех да се владея, бях го виждала само веднъж за месеца, прекарено дома. Татковият кабинет беше доста странно място, но аз ще го опиша накратко. Откак се помнех, в приемната седяха три секретарки с каменни лица, като три вещици, Бърди Питърс, Мот не знам си коя и Розмари Шмил. Не знам дали това бе истинското име, но Розмари беше, така да се каже, доайен на триото. Под нейното бюро се намираше копчето, което отваряше дверите на татковата тронна зала. И трите секретарки бяха пламенни привърженички на капитализма, а Бърди бе измислила следното правило. Ако машинописките бъдат видени да обядват заедно повече от един път в седмицата, ще трябва да отговарят за това. По онова време в студиите имаха страх от тълпите. Влязох в кабинета. Днес всички холивудски босове разполагат с огромни кабинети, но този на баща ми беше първият. Той беше и първият с еднопосочна видимост на прозорците. Бях чувала да разправят,
че на пода имало подвижен капак, през който неприятните посетители пропадали надолу в някаква тайна тъмница, но това сигурно са били измислици. На умишлено видно място на стената висеше голям портрет на Уил Роджерс звезда, струва ми се, за да подскаже родството на татко с холивудския Свети Франциск. Имаше също снимка с автограф на Мина Дейвис, покойната съпруга на Стар, фото си на други филмови знаменитости и пастели, изобразяващи мама и мен. Тази вечер прозорците бяха отворени и в рамката на единия безпомощно се беше вклинила огромната, розово-златиста луна, около която имаше светъл кръг. Татко, Жак Лаборуиц и Розмари Шмил седяха около голямо елипсовидно писалище в единия край на стаята. Звезда Уил Роджерс 1879-1935, американски комедиен актьор, много популярен през 20-30-те години. Как изглеждаше татко? Мога да го опиша само такъв, какъвто го видях веднъж в Нью-Йорк, когато го срещнах, без да очаквам. Забелязах някакъв едър мъж на средна възраст, който, изглежда, се притесняваше от вида си, и на мен никак не ми се искаше да го задминавам, и изведнъж осъзнах, че това е татко. Впоследствие бях поразена от това свое впечатление. Татко можеше да бъде много очарователен, имаше силна челюст и ирландска усмивка. Колкото до Жак Лаборуиц обаче, ще ви спестя описанието. Ще кажа само, че беше организатор, което е нещо като надзирател, и повече няма нужда. Откъде ги намираше Стар тия умствени трупове, а може би просто позволяваше да му ги натрапват, и най-важното, каква полза имаше от тях, това винаги ме е изумявало, както изумяваше всеки новопристигнал от източното крайбрежие при сблъсъка му с тях. Без съмнение Жак Лаборуиц си имаше качества, но същото важи и за свръхмикроскопичните протозои, както и за кучето, което си търси кучка или кокъл. Жак Ла. О, господи! По израженията на лицата им разбрах, че говорят за Стар. Стар е поръчал или е забранил нещо, или е предизвикал татко, или е отхвърлил някой от филмите на Лаборуиц, или нещо също толкова катастрофално и ето ги сега тук, събрани в знак на протест, обединени от възмущението и безпомощността си. Розмари Шмил седеше с бележник в ръка, сякаш готова да протоколира тяхното униние. Жив или мъртъв ще те откарам вкъщи, казах на татко. Подаръците за рождения ти ден ще изгният в опаковките си. Рожден ден ли? Извика Жак с извинителен тон. На колко ставаш? Не знаех. 43, отчетливо произнесе татко. Беше по-възрастен, с 4 години, и Жак го знаеше. Видях, че си записа датата в тефтера, та друг път да не пропусне. Тук имат обичай да разнасят тефтерите си отворени. Човек може да прочете какво отбелязват в тях, без да се мъчи да следи думите буква по буква, и Розмари Шмил, следвайки примера на Лаборуиц, беше принудена също да впише нещо в бележника си. Точно в този момент земята под нас се разтресе. Трусът беше по-слаб, отколкото в Лонг Бич, където горните етажи на магазините се срутили върху улиците, а малките хотели били отнесени от морските вълни, но в продължение на една цяла минута нашите вътрешности се преобръщаха в такт с земните недра, като в някакъв кошмарен опит да бъдем вързани отново с път на връв и запратени обратно в утробата на сътворението. Портретът на мама падна от стената и разкри малък сейф. Двете с Розмари се вкопчихме отчаяно една в друга и затанцувахме из стаята под съпровода на собствените си писъци. Жак припадна или поне изчезна от полезрението ни, а татко се държеше за бюрото си и викаше: «Добре ли сте?» През прозореца долетя гласът на певицата, която стигна до кулминацията «Обичам само теб», за момент задържа последния тон, честна дума, започна пак от начало. А може би и пускаха записа, за да го изслуша. Стаята престана да се клати, само леко потреперваше. Упътихме се към вратата, включително и Жак, който изведнъж се беше появил, и се потътрихме замаяно през приемната към балкона с железните перила. Постояхме така за миг, в очакване на втори трус, след което като подаден знак влязохме в приемната на Стари оттам, в неговия кабинет. Кабинетът беше голям, но не колкото татковият. Стар седеше на ръба на кушетката си и търкаше очи. Когато се затресла земята, спял и сега все още не беше сигурен дали не е сънувал. След като го убедихме, че е истина, на него всичко това му се видя доста смешно, но тъкмо в този момент зазвъняха телефоните. Наблюдавах го колкото може по-незабелязано.
Отначало лицето му беше сиво от умора, но когато започнаха да му изреждат произшествията, погледът му се съживи. Спукали са се няколко водопроводни тръби, съобщи той на татко. Водата швърти към снимачното градче. Грей снима във френското село, каза татко. Около гарата също е наводнено, както и в джунглата, и в градския център. Ама че работа. Изглежда, че няма пострадали хора. Наминаване покрай мен ми стисна тържествено ръката. Къде се губиш, Сесилия? Там ли отиваш, Манро? Попита татко. След като получа всички новини, една от електрическите линии е прекъсната, изпратих да повикат Робинсън. Той ме накара да седна до него на кушетката и да му разкажа отново за земетресението. Изглеждаш изморен, казах мило, с майчинска загриженост. Да, съгласи се стар. Тъй като нямам къде да ходя вечер, просто работя. Тогава ще взема да ти организирам някое и друго вечерно развлечение. По-рано играех покер с едни типове, продължи той замислено, преди да се оженя. Но те всички измряха от алкохолизъм. Влезе ми с Долън, неговата секретарка, и донесе още лоши новини. Роби ще се погрижи за всичко, щом дойде, увери стар татко. После се обърна към мен, голяма работа е той Робинсън. По-рано е бил авариен монтьор, в Миннесота, оправил е телефонните жици, повредени от снежните бури, нищо не му се опира. След минутка ще бъде тук. Ще ти хареса. Каза го така, сякаш цял живот е мислил само за това как да ни запознае, и сега тъкмо с тази цел е уредил земетресението. Да, Роби ще ти хареса, повтори той. Кога се връщаш в колежа? Та аз едва съм дошла. Цялото лято ли ще останеш тук? Извинявай, обидих се аз, ще се върна при първа възможност. Чувствувах се като в мъгла. Минавало ми беше през ум, че той може да има някакви намерения спрямо мен, но в такъв случай всичко беше все още в непоносимо ранен стадий, аз просто бях добър реквизит. А и в този момент перспективата не ми се виждаше толкова привлекателна, все едно да се омъжиш за лекар. Той рядко си тръгваше от студията преди 11. Колко й остава, докато завърши колежа? Попита той баща ми. Всъщност това исках да попитам. За малко да извикам ентусиазирано, че въобще няма за какво да се връщам, че вече съм напълно образована, но в този миг пристигна така забележителният Робинсън. Той беше червенокос кривокрак младеж, винаги готов за действие. Това е Роби, Сесилия, представи го стар. Хайде, Роби. Така се запознах с Роби. Не мислех, че запознанството ни е съдбоносно, но то се оказа точно такова. Защото именно Роби ми разказа по-късно как през тази нощ стар намерил своята любов. Осветено от луната, 30-та кръвото снимачно градче беше като някаква страна от приказките, не защото отделните площадки действително приличаха на африканска джунгла, на френски замък, на пристанище с закотвени шхуни или на нощния бродвай, а защото напомняха за изпокъсани детски книжки с картинки, за фрагменти от приказки, танцуващи около запален насред полето огън. Никога не съм живяла в къща с таван, но си мисля, че снимачната площадка е нещо именно такова, а нощем, разбира се, по един вълшебен, изопачен начин всичко става като истинско. Когато стари Роби пристигнаха там, прожекторите вече бяха осветили застрашените от наводнението места. Ще изпомпаме водата и ще я отведем към блатото на 36-та улица, заяви Роби след секунда. Вярно, че то е градска собственост, но пък това тук е природно бедствие. Я, гледайте там. Яхнали огромната глава на бок Шива, две жени плаваха по течението на импровизираната река. Идолът се бе откъснал от един бирмански декор и сега лъкът ушеше тържествено, като от време на време запираше в плитчините и се разклащаше като паток наред с другите предмети, носени от водата. Двете бежанки бяха намерили убежище сред кадриците над гладкото му чело и на пръв поглед приличаха на туристки, тръгнали по някакъв много странен начин да обикалят местата на наводнението. Манро, виж там! Извика Роби. Погледни ги тия жени. Двамата прецапаха през новообразовалите се локви и се насочиха към брега на потока. Сега виждаха жените по-ясно, те изглеждаха оплашени, но очевидно перспективата за спасение ги бе поободрила. Ако идущата седмица главата нямаше да трябва на Демил, можеше да ги оставим да отплуват към канала, каза галантният Роби.
Всъщност, той и на мравката правеше пъти само след миг на гази до хълбоците във водата, като се опитваше да измъкне главата с един прът, но само успяваше да я завърти. Пристигна помощ и сред събралата се наоколо тълпа се понесе мълва, че едната от жените е много хубава и че те двете са някакви важни персони. Но в момента не бяха нищо повече от кой знае как попаднали тук пришълки и роби, възмутен до дън душа, почака само да хванат и изкарат на брега главата, за да им се накара. Отнесете главата обратно на мястото й. Извика им той. Какво си мислите, това да не е някакъв сувенир? Едната от жените се плъзна леко по бузата на идола, роби я пое и помогна да стъпи на твърда земя, другата се поколеба, после стори същото. Роби се обърна към Стар за присъдата. Какво да ги правим, шефе? Стар не отговори. На не повече от метър и половина пред него се усмихваше лицето на покойната му съпруга, дори изражението беше същото. През метър и половина лунна светлина го гледаха познатите очи, една кадрица потрепваше върху познатото чело, усмивката не изчезна, само леко се видоизмени, отново привично, устните се разтвориха, същите. Обзе го ужасен страх, искаше му се да изкрещи. Смълчаната задушна зала, приглушеното шествие след катафалката, гробът, скрит под купищата цветя, всичко това сякаш бе останало в миналото, тя се бе върнала от мрака и сега стоеше тук пред него, топла и лъчезарна. Водата швъртеше по край него, огромните прожектори шареха по повърхността й, и изведнъж той чу един глас, който не беше гласът на Мина. Много съжаляваме. Поведохме се по един камион и влязохме през някаква врата. Беше се насъбрала малка тълпа, осветители, работници от ателиетата, шофьори на камиони, и роби се разжавка насреща им като овчарско куче. Насочете големите помпи към водоемите в четвърти павилион. Завържете едно въже около главата. Издърпайте я върху няколко дъски. За Бога, най-напред изпомпайте водата от джунглата. Оная голямата тръба, извитата, положете я на земята. Внимателно, всичко е от пластмаса. Стар стоеше и гледаше след двете жени, които си проправяха път към изхода, водени от един полицай. После се опита да пристъпи, за да провери дали е преминала слабостта в коленете му. Някакъв влекач се затресе с рев по кълта, покрай него се заточиха хора, всеки втори човек го поглеждаше, усмихваше му се, говореше: «Здравей, Мънро!» «Здравейте, мистър Стар!» «Мокра нощ, мистър Стар!» «Мънро! Мънро! Стар! Стар! Стар!» Той отвръщаше по нещо или махаше в отговор на хората, които продължиха да се нижат в мрака. Предполагам, че е приличал на императора, приветствуван от старата му гвардия. Всеки свят си има своите герои тук, в света на киното, Стар бе герой. Повечето от тези хора работеха в Холивуд от дълго време, бяха свидетели на началото, на големите вълнения с идването на звука, на трите години на кризата, и той се бе погрижил никой от тях да не пострада. Лоялността към босовете вече бе разколебана, хората се поддаваха лесно на увлечения, но той си оставаше техният човек, последният от династията. И сега, като го поздравяваха пътюм, те сякаш изразяваха почитта си към него. Трета глава. През периода между вечерта, когато се завърнах у дома от колежа, и земетресението бях натрупала много наблюдения. Например, за татко. Обичах татко, любовта ми към него беше като своенравна крива, с много спадове, но взех да забелязвам, че силната му воля не беше достатъчна, за да го направи приемлив като човек. Той бе постигнал почти всичко в живота си благодарение на своята практичност. Къде с късмет, къде с практичен усет бе успял да получи четвърт част от доходите в преуспяващия филмов бизнес, заедно с младия Стар. След този съдмоносен успех на него му е бил нужен просто инстинктът да се държи на повърхността. Разбира се, татко обичаше да разправя на Уолл Стрийт каква тайнствена работа било това правенето на филми, но той всъщност нямаше представа и за най-елементарните неща в дублажа или дори в монтажа. Така както не бе се умял да почувствува Америка, когато като момче е работел в един бар в Балихиган. А що се отнася до усета му към разказа, той не беше по-добър, отколкото на някой търговски пътник. От друга страна, не страдаше от тайна пареза като. Отиваше в студията още преди обяд и развил подозрителността си така, както се развива мускул, трудно се оставяше да го измамят за каквото и да било. Неговият късмет беше Стар. Но Стар беше и нещо друго, краъгълен камък в киноиндустрията, като Едисън, Люмиер, Грифит или Чаплин.
Той издигна киното много над обсега и силата на театъра и го въведе в неговата златна епоха, разбира се, преди да бъде установена цензурата. Доказателство за първенствуващата му роля беше цялото това шпиониране около него, не просто за секретна информация или за оригинални технологически тайни, а преди всичко относно неговия усет за новите насоки във вкусовете, относно предположенията му на къде ще тръгнат нещата. Твърде много енергия му струваше парирането на тези опити. Налагаше му се да пази плановете си в тайна, да лавира, да действува по-бавно, поради което работата му трудно може да се опише, подобно на стратегията на някой генерал, където психологическият фактор ни се губи и ние в крайна сметка сме в състояние само да сумираме победите и пораженията. Но аз все пак искам да ви помогна да надзърнете в работата на стари тъкмо, това е целта на по-нататъчния ми разказ. Той се базира отчасти върху една тема, която развих в колежа, денят на продуцента, и отчасти върху собственото ми въображение. Повечето от обикновените случки съм съчинила сама, докато по-необичайните са истински. Рано на сутринта след наводнението на един от балконите на административното здание се появи някакъв мъж. Според очевидец той постоял така известно време, после се покатерил на железните перила и се хвърлил с главата надолу към паважа. Счупена ръка. Секретарката на стар, мис Дулън, му разказа всичко това, когато в 9 часа той й позвани да се яви при него. Беше спал в кабинета си, без да усети малката суматоха. «Пит завраз ли?» възкликна той. Операторът. Отведоха го на лекар. Няма да пишат във вестниците. Ама че работа. Бях чул, че бил зле материално, но не знам защо. Преди 2 години, когато снима с нас, нямаше никакви проблеми. А и защо е трябвало да дойде тук? Как е влязъл? С стария си пропуск, обясни Катрин Дулан. Тя приличаше на мършава гръблива птица и беше съпруга на асистент-режисьор. Може да е от земетресението. Той беше най-добрият оператор, каза стар. Дори и по-късно, когато чу за стотиците загинали в Лонг Бич, не можеше да се отърси от мисълта за неуспешния опит за самоубийство. Нареди на Катрин Дулан да разучи цялата работа. Първите вести от диктографа нахлуха в топлата утрин. Докато се бръснеше и пиеше кафе, стар слушаше и се разпореждаше. Роби би оставил следното съобщение. Ако потрябвам на мистер Стар, предайте му да си гледа работата. Аз спя. Един от актьорите бил болен или поне така смятал. Губернаторът на Калифорния щял да пристигне в Холивуд начело на цяла група. Един организатор набил жена си, понеже повредила филмовото копие и трябвало да бъде понижен на сценарист. Последните 3 съобщения бяха работа за татко, освен ако актьорът нямаше договор лично с стар. На една снимачна площадка в Канада паднал ранен сняг, а екипът вече бил там, стар прегледа сценария на филма, за да измисли някакъв изход от положението. Нищо. Повика Катрин Дулан. Искам да говоря с полицая, който снощи изведе 2 жени от снимачното градче. Мисля, че се казваше Малоун. Добре, мистер Стар. А сега Джо Лайман ви търси по телефона, за панталоните. Здравей, Джо, каза стар. Слушай, след закритата прожекция 2 души се оплакали, че през половината филм ципът на Морган е бил разтворен. Разбира се, те преувеличават, но дори и да е по протежение само на 50 метра. Не, не можем да открием хората, но аз искам да въртиш филма, докато намериш точно мястото. Събери повече зрители в прожекционната зала, все някой ще го забележи. Та от пасей. Ел артробусте, сеулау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 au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 
Фехре. Б. Пехре. Звезда звезда из стихотворението на Теофил Готие, изкуство. Търси ви и датският принц, каза Катрин Дулан. Много е красив. След което, кой знае защо, счете за необходимо да добави, за такъв висок мъж. Благодаря, отговори стар. Благодаря ви, Катрин. Много съм ви признателен, че ме оценявате като най-красивия дребен мъж в студията. Изпратете принца в снимачното градче и му кажете, че ще обядваме в един. И мистър Джордж Боксли изглежда много ядосан, доколкото може да бъде ядосан един англичанин. Ще го приема след 10 минути. Когато тя тръгна да си излиза, той попита. Роби обади ли се? Не. Позвънете в звуковия монтаж и ако там го знаят къде е, телефонирайте му и го попитайте следното. Попитайте го следното. Чули с нощи името на жената, на която и да е от двете жени.
Или нещо, по което бихме могли да ги открием. Друго да го питам ли? Не, но му кажете, че е много важно, сега, докато все още си спомня нещо. Какви бяха те? Тоест, що за жени, и това го попитайте. Тоест, дали бяха? Тя чакаше и записваше думите му в бележника си, без да вдига поглед към него. Дали бяха? Със съмнителна репутация? Или бяха професионални актриси? Не, задраскайте това. Попитайте го само дали знае как могат да бъдат открити. Полицаят Малон не знаеше нищо. Две жени, които, много естествено, бързо-бързо избутал навън. Едната се обидила. Коя от двете? Едната. Били с кола, Шевролет, мислил си да запише номера. Коя се обидила? По-хубавата ли? Едната. Коя от двете? Малон просто не беше забелязал нищо. Дори тук, в студията, мина вече беше забравена. Само за 3 години. И така, от полицая толкова. Стар се усмихна на мистер Джордж Боксли. Усмихна се с онази своя ласкава бащинска усмивка, която си беше изработил още като младеж, когато успя да се напъха във висшите сфери, но тогава тя имаше точно обратния смисъл. Първоначално тази усмивка изразяваше уважение към по-възрастните, после, когато неговите собствени решения бързо започнаха да изместват техните, тя трябваше да им попречи да почувствуват това и накрая прие окончателния си вид. Усмивка на любезност, понякога малко насилена и уморена, но неизменна за всеки, който в продължение на цял час не го бе разгневил. Или когато той не желаеше да обиди, агресивно и открито. Мистер Боксли не му се усмихна в отговор. Той влезе в кабинета с вида на човек, когато влачат, макар че съвсем очевидно никой дори не го държеше. Застана пред един стол и отново като че двама невидими съпровождачи го сграбчиха за ръцете и го накараха на сила да седне. Изглеждаше мрачен. Дори когато запали предложената от Стар цигара, сякаш някакви външни сили, на които той не благоволяваше да се съпротивлява, поднесоха клечката към нея. Стар го погледна вежливо. Нещо не е наред ли, мистер Боксли? Сценаристът вдигна очи към него, без да наруши боленосното си мълчание. Четох писмото ви, продължи Стар вече не стона на приветлив млад директор на училище. Говореше като наравен, почтително, но твърдо. Сценарият не се получава такъв, какъвто го искам, избухна Боксли. Всички вие сте много любезни с мен, но аз имам чувството, че съм обект на някакъв заговор. Ония двамата, дето ми ги дадохте за помощници, уж ме слушат, а после провалят всичките идеи, речникът им, изглежда, не съдържа повече от 100 думи. Защо не пишете сам? Попита Стар. Опитах. Изпратих ви една част. Но това беше само разговор, въпроси и отговори, каза внимателно Стар. Интересен разговор, обаче нищо повече. Двамата призрачни съпровождачи трябваше да направят всичко каквото могат, за да задържат Боксли в дълбокия стол. Той напъна все сили да се изправи, от устата му излезе нещо като еднократно, тихичко излайване, което имаше известна връзка с смеха, но не и с веселието, и каза. Ама вие тук май въобще не знаете как да четете. Докато разговарят, мъжете се дуелират. Накрая единият пада в кладенец и трябва да го измъкнат с ведро. Той отново излая и се отпусна в стола си. Мистер Боксли, това бихте ли го написали в някоя от вашите книги? Какво? Разбира се, че не. Ще ви се стори прекалено евтино, нали? Нормите на киното са различни, заувърта Боксли. Вие ходите ли въобще на кино? Не, почти не ходя. Защото героите все се бият и падат в кладенци ли? Да, и защото лицата им са все напрегнати, а диалогът, невероятно неестествен. Оставете сега диалога, каза Стар. Да предположим, че вашият диалог е по-изящен от този, който могат да напишат двамата ви помощници, нали за това ви поканихме тук. Но нека си представим нещо друго, което не е нито лош диалог, нито скачане в кладенци. Във вашия кабинет има ли печка, която се пали с кибрит? Мисля, че има, отговори Боксли напрегнато, но аз не я използвам. Да предположим, че сте в кабинета си. Цял ден сте се дуелирали с някого или сте писали и вече сте прекалено изморен, за да продължите да се дуелирате или да пишете. Седите с вперен на някъде празен поглед, всеки му се е случвало. В стаята влиза хубавичка стенографка, която сте виждали и преди, и вие я наблюдавате, апатично. Тя не ви вижда, макар че сте съвсем близо до нея.
Сваля си ръкавиците, отваря си чантата и изсипва съдържанието й върху масата. Стар се изправи и хвърли връзката си с ключовете на масата. В чантата има две монети от по 10 цента и една от 5, както и една кибритена кутия. Тя оставя 5 центовата монета на масата, 10 центовите прибира в чантата и отива с черните си ръкавици към печката, отваря я и ги пъха вътре. В кибритената кутия има само една клечка и тя понечва да я запали, като коленичи пред печката. Вие забелязвате, че през прозореца духа силен вятър, но точно в този момент иззвънява телефонът. Момичето вдига слушалката, казва «Ало, слуша», после изговаря бавно, «Никога през живота си не съм имала черни ръкавици». Оставя слушалката, отново коленичи пред печката и тъкмо когато драсва клечката, вие съвсем случайно поглеждате в страни и виждате, че в кабинета има още един мъж, който наблюдава всяко движение на девойката. Стар замълча. Взе ключовете и ги пъхна в джоба си. Продължавайте, каза Боксли усмихнато. Какво става по-нататък? Не знам, отговори Стар. Просто нахвърлих няколко сцени. Боксли почувствува, че са го хванали натясно. Най-обикновена мелодрама, отсече той. Не е задължително, каза Стар. Във всеки случай никой не прави резки движения, не води евтин диалог, нито пък има някакъв определен израз на лицето. Това беше само една лоша сюжетна линия и писател като вас би могъл да я подобри. Но на вас ви беше интересно. За какво беше 5 центовата монета? Отклони разговора Боксли. Не знам, отговори Стар. Изведнъж се засмя. Да, да, толкова струва филмът. Двамата невидими съпровождачи сякаш поосвободиха Боксли. Той се отпусна, облегна се в стола си и се засмя. За какво, по дяволите, ми плащате? Попита. Не го разбирам аз това проклето кино. Ще го разберете, иначе нямаше да попитате за монетата. Когато двамата излязоха от кабинета, в приемната чакаше тъмнокос мъж с големи кръгли очи. Мистер Боксли, да ви представя мистер Майк Ван Дайк, каза Стар. Какво има, Майк? Нищо, само дойдох да видя дали наистина съществуваш. Защо не вървиш да работиш? Попита Стар. Дни наред не съм срещал нищо смешно в заснетия материал. Боя се да не си разстроя нервите. Трябва да поддържаш форма, каза Стар. Я ни покажи някой от твоите номера. Той се обърна към Боксли. Майк е комик, измисля гегове. Аз съм бил още в пелени, когато той вече е работил тук. Майк, покажи на мистер Боксли двоен мах, хватка, ритник и бягство. Тук ли? Попита Майк. Тук. Няма много място. Аз исках да те попитам за... Мястото е достатъчно. Добре. Той се огледа преценяващо. Някой трябва да ми даде сигнал. Помощничката на мис Дулън, Кейти, взе една книжна кесия и духна в нея, за да я разтвори. Това е класика още от Кейстоуновско време звезда, каза Майк на Боксли. После се обърна към Стар. Той знае ли какво значи класика? Звезда Кейстоун, американска киностудия, една от най-престижните в историята на киното. Основана е през 1912 година. От Мак Сенет, с помощта на Кесел и Боман. Под ръководството на Сенет в студията Кейстоун се създава един напълно нов комедиен стил, с елементи на водевила, цирка, кинокомедията и пантомимата, и все пак уникален по своята същност. Значи класически номер, обясни Стар. Джорджи Джесъл звезда определя речта на Линкълн в Гетисбърг звезда като класика. Звезда Джордж Джесъл, американски водевилен актьор и комик, особено популярен през 30-те години. Звезда Гетисбърг, малък град в Южна Пенсилвания, където през 1863 година се е разиграла решаващата битка за гражданската война. Тук има национално гробище, по случай чието откриване на 19 ноември 1863 година. Линкълн е произнесъл една от своите най-прочути речи. Кейти пъхна отворена надутата кесия в устата си. Майк застана с гръб към нея. Готови! Извика Кейти и сплеска кесията с длани. Майк мигновено се хвана с две ръце за задника, подскочи във въздуха, плъзна един след друг краката си към пода и оставайки на място, размаха два пъти ръце като крилена птица. Двоен мах, обяви Стар. После изтича през отворената от разсилния мрежеста врата и изчезна на някъде по край прозореца, който гледаше към балкона.
Мистър Стар, обади се мис Долан, мистър Хенсън ви търси по телефона от Ню Йорк. 10 минути по-късно той изключи диктографа и мис Долан влезе в кабинета му. В приемната чака един киноактьор и иска да говори с него, каза мис Долан. Кажете му, че съм излязъл през балкона, посъветва я Стар. Добре. Търси ви за четвърти път тази седмица. Изглежда много угрижен. Спомена ли за какво ме търси? Не би ли могъл да говори с мистър Брейди? Нищо не каза. След малко трябва да влезете в заседание. Отвън са мис Мелани и мистър Уайт. Мистър Броука е в съседната стая, в кабинета на мистър Райнмънд. Кажете на мистър Родригес да влезе. Обяснете му, че имам само няколко минути на разположение. Когато красивият актьор влезе, Стар остана прав. Какво е това, което не може да чака? Попита той с благ тон. Актьорът изчака да излезе мис Долан. Мънро, аз съм свършен, продума той. Трябваше да те видя. Свършен. Възкликна Стар. Не чете ли Variety? Твоят филм се е задържал в Рокси, а в Чикаго само миналата седмица е донесъл 37 000. Точно това е най-лошото. Това е трагедията. Получих всичко, каквото исках, но сега то не значи нищо за мен. Защо? По-добре ми обясни. Всичко между мен и Естер е свършено. Завинаги. Спречкване. Не, по-лошо, не мога дори да говоря за това. Целият съм зашеметен. Штурам се като луд. Играя ролята си като на сън. Не съм забелязал, успокои го Стар. Във вчерашните кадри беше великолепен. Наистина ли? Това само показва, че никой нищо не подозира. Да не би да искаш да ми кажеш, че се разделяте с Естер? Предполагам, че ще се стигне и до там. Да, неминуемо ще се стигне. Тогава какво има? Попита Стар нетърпеливо. Да не би да е влязла в стаята ти, без да почука? О, не, друга няма. Вината е у мен. Аз съм свършен. Изведнъж Стар го разбра. Откъде знаеш? Така е вече от 6 седмици. Въобразяваш си, каза Стар. Ходи ли на лекар? Актьорът кимна. Всичко опитах. Даже. Един ден в отчаянието си отидох при... При Кларис. Напразно. Край с мене. За момент Стар изпита дяволитото желание да му каже да отиде да говори с Брейди. Брейди се занимаваше с въпросите на рекламата. Или това беше личен въпрос? Той се извърна за момент, овладя изражението си и отново погледна актьора. Ходих при Пат Брейди, каза Родригес, сякаш отгатнал мислите му. Той ми даде цял куп фалшиви съвети и аз ги изпълних всичките, но нищо не излезе. На вечеря двамата сестер седим един срещу друг и мен ме е срам да я погледна. Тя се държи много на ниво, но мен ме е срам. Непрекъснато ме е срам. Мисля, че дъждовен ден докара 25 000 в демо и ни счупи всички рекорди в Сейнт Луис, а в Канзас спечели 27 000. Получавам купища писма от почитателки, а ето че вечер ме е страх да се прибера вкъщи, страх ме е да си легна. Стар се почувствува леко потиснат. В началото, когато актьорът влезе в стаята му, възнамеряваше да го покани на едно парти, но сега вече не му се струваше подходящо. Какво ще прави на партито с този товар върху плещите си? Стар го видя във въображението си как се штура, унесен, от гост на гост. С коктейл в ръката си и смисълта за 27 000 печалба. Затова дойдох при теб, Мънро. Ти винаги намираш изход. Казах си, ще попитам Мънро, дори и да ме посъветва да се самоубия. От бюрото на Стар се разнесе звън, той включи диктографа и чу гласа на мис Долан. 5 минути, мистер Стар. Съжалявам, но ще ми трябват още няколко минути, каза Стар. 500 гимназистки минаха под строй по край къщата ми, продължи актьорът мрачно, а аз стоях зад завесите и ги наблюдавах. Не можех да изляза. Седни, нареди Стар. Ще ни трябва повече време, за да поговорим. В приемната двама участници в заседанието чакаха вече 10 минути, Уайли Уайт и Джейн Мелани. Джейн Мелани беше суховата дребна блондинка на 50-ина години, за която можеха да се чуят 50-те типично холивудски категоризации, сантиментална глупачка, най-голямата майсторка на сюжети в Холивуд, ветеран, дърта драскачка, най-интелигентната жена в студията, най-ловката плагиатка в шоу-бизнеса. А освен това, разбира се, я определяха ту като нимфоманка, ту като девственица, маниачка, лесбийка, вярна съпруга. Без да е стара мама, у нея, както у повечето само издигнали се жени, имаше нещо старомоминско.
Страдаше от стомашна язва и годишната й заплата надвишаваше 100 000. Можеше да се напише цял доклад по въпроса дали тя беше достойна за нея, дали заслужаваше повече или въобще нищо. Джейн беше ценна с такива свои обикновени качества като простия факт, че беше жена, лесно приспособима, съобразителна и лоялна, че познаваше играта и не беше самовлюбена. Някога двете с Мина бяха големи приятелки и с годините Стар бе успял да се пребори с острото си физическо отвращение към нея. Тя и Уайли чакаха, без да си говорят, само от време на време отправяха по някоя забележка към Мис Дулан. През 2-3 минути Райнмънд, организаторът, се обаждаше от кабинета си, където чакаха двамата с режисьора Броука. След 10-ина минути Стар позвани на Мис Дулан и тя повика Райнмънд и Броука. Същевременно излезе от кабинета си под ръка с актьора, който изглеждаше толкова съсипан, че когато Уайли Уайт го попита как е, отвори уста и започна на място да му се оплаква. О, ужасно съм зле, подхвана той, но Стар го прекъсна рязко. Не, не си. Хайде сега върви и си изиграй ролята така, както ти казах. Благодаря ти, Мънро. Джейн Мелани се загледа след него, но не го заговори. Какво става, номера ли му въртят? Попита тя, смятайки, че някой иска да попречи на популярността му. Извинете, че ви накарах да чакате, каза Стар. Влизайте. Вече беше обед и заседателите имаха право точно на 1 час от времето на Стар. Не по-малко, такова заседание можеше да бъде прекъснато само от режисьор, принуден по някакви причини да спре снимките, но и рядко много повече, тъй като на всеки 8 дни компанията трябваше да пуска по 1 филм, неотстъпващ по сложност и разходи на Миракъл на Райнхард звезда. Звезда Миракъл на Райнхард, спектакъл, поставен в лондонската зала Олимпия от знаменития германски режисьор Макс Райнхард по пиесата на Морис Метерлинг сестра Беатрис. Понякога, сега по-рядко, отколкото преди 5-6 години, Стар работеше по цяла нощ над един единствен филм. Дни наред след подобна фиеста обаче той се чувствуваше зле. Всяка възможност да преминава от проблем на проблем, всяка промяна възкресяваше жизнеността му. Подобно на хората, които могат да се събуждат от сън, когато пожелаят, той беше нагласил психологическия си часовник да върви не повече от час. Освен сценаристите в съвещанието участваха още Райнмънд, един от най-ценените организатори и режисьорът на филма Джон Броука. На пръв поглед Броука приличаше на човек с администраторски способности, едър и спокоен, мълчаливо решителен, обичан от всички. Беше невежа и Стар често го лавяше, че се повтаря, във всичките му филми имаше епизод с младо богатско момиче, с едно и също действие, с едни и същи занимания. Няколко огромни кучета нахлуват в стаята при момичето и започват да подскачат около него. После момичето отива в конюшнята и плясва един от конете по хълбука. Тази тема едва ли можеше да се обясни с Фройд. Най-вероятно някой път като младеж, чудейки се какво да прави, той е надникнал през някаква ограда и е видял подобно красиво момиче с кучета и коне. Сцената се е запечатала завинаги в съзнанието му като белег за шик. Райнмънд беше симпатичен на вид, непоследователен младеж с доста добро образование. По природа той бе човек до известна степен с характер, но поради подчиненото си положение ежедневно бе принуждаван да лавира в действията и мислите си. И така постепенно се бе превърнал в неприятна фигура. На 30 години не притежаваше нито една от добродетелите, които всеки американец не евреин, както и всеки евреин са научени да смятат за прекрасни. Но той пускаше филмите си на време и демонстрирайки някаква почти хомосексуална привързаност към Стар, изглежда, бе се умял да притъпи неговата обичайна проницателност. Стар го харесваше, считаше го за добър, всестранно развит човек. Уайли Уайт, разбира се, навсякъде по света би бил преценяван като интелектуалец от втора ръка. Той беше образован и бъбрив, едновременно простодушен и прозорлив, в някои моменти отнесен и затворен в себе си. Завистта му към Стар се проявяваше в редки мигове на непредпазливост и беше примесена с възхищение и дори обич. Крайният срок за предаването на филма е след 2 седмици, считано от събота, обяви Стар. Мисля, че, общо взето, работата върви добре, много неща са оправени. Райнмънд и двамата сценаристи се поздравиха взаимно с поглед. С изключение на едно, продължи замислено Стар. Не виждам за какво въобще трябва да се прави такъв филм. Ето защо реших да го сваля.
За момент всички мълчаха стъписани, след което се чуха тихи протести, объркани въпроси. Не сте виновни вие, обясни стар. Мислех си, че във филма има нещо, което обаче го няма, това е. Той се поколеба. В погледа му, отправен към Райнмънд, се четеше съжаление. Жалко, защото сценарият беше добър. Платихме 50 000 за него. Какво му е на филма, Мънро? Попита Броука с рязък глас. Едва ли си струва да влизаме в подробности, отвърна стар. Райнмънд и Уайли Уайт се питаха как щеше да им се отрази всичко това в професионално отношение. Райнмънд вече имаше зад гърба си два филма за тази година, но Уайли Уайт се нуждаеше от известен актив, за да подготви за връщането си в киното. Джейн Мелани наблюдаваше стар внимателно с своите малки, хлътнали като на череп, очи. Не можеш ли да ни кажеш нещо повече? Попита Райнмънд. Ударът не е малък, Мънро. Просто лично аз не бих ангажирал Маргарет Саливан, каза стар. Нито пък Колман. Не бих ги посъветвал да играят. По-конкретно, Мънро, помоли Уайли Уайт. Какво не ти харесва? Сцените? Диалогът? Хуморът? Композицията? Стар взе сценария от бюрото си, после го пусна, сякаш беше много тежък и не можеше да се справи с него физически. Не ми харесват героите. Не бих искал да се срещам с тях, ако знам, че ще бъдат някъде, аз ще отида другаде. Райнмънд се усмихна, но в очите му имаше тревога. Критиката ти е убийствена, рече той. Аз си мислех, че героите са доста интересни. И аз, намеси се Броука. Мислех, че е много симпатична. Така ли? Попита рязко стар. Пък аз почти не можах да я възприема като жив човек. А след като видях и края, си казах, е, и какво от това? Сигурно може да се направи нещо, намеси се Райнмънд. На нас естествено ни е много криво. Нали всички заедно приехме тази структура на филма? Но разказът не е същият, възрази стар. Много пъти съм ви казвал, че първото нещо, което решавам, е какъв тип разказ искам. Може във всяко друго отношение да правим промени, но щом веднъж сме определили какъв да бъде разказът, трябва да се придържаме към него с всяка реплика, с всеки жест. Този разказ не е от типа, който искам. Онзи, дето приехме първоначално, притежаваше блясък, яркост, това беше една жизнерадостна история. Докато този сега е пълен с съмнения и колебания. Героят и героинята престават да се обичат заради дреболии, после отново започват да се обичат, пак заради дреболии. След първия епизод на зрителя вече му е все едно дали те двамата въобще ще се видят отново, или не. Грешката е моя, неочаквано се обади Уайли Уайт. Слушай, Мънро, струва ми се, че стенографките вече не изпитват онова нямо благоговение към своите шефове, както през 1929 година. Тях са ги уволнявали, те са виждали шефовете си паникьосани. Светът се е променил, това е. Стар го погледна нетърпеливо и кимна леко с глава. Сега не говорим за това, каза той. Основното в тази история е, че момичето действително изпитва нямо благоговение към своя шеф, ако трябва да използвам твоето определение. И нищо не сочи, че той е изпадал в паника. Когато я караш да се съмнява в него по какъвто и да било повод, тогава вече се получава друга история. Или по-точно, не се получава нищо. Този тип хора не са склонни към интроспекции, това трябва да ти бъде ясно, и аз ги искам такива. Ако желая да направя филм по сценарий на Юджин О'Нил, ще платя за такъв сценарий. Джейн Мелани, която до този момент не беше свалила поглед от стар, разбра, че нещата ще се оправят. Ако той наистина бе искал да отхвърли филма, нямаше да се впусне в толкова разговори. Тя беше участвала в играта най-дълго от всички, с изключение на Броука, с когото преди 20 години бе изкарала една тридневна любов. Стар се обърна към Райнмънд. Райни, още по подбора на актьорите трябваше да разбереш какъв филм искам. Започнах да отбелязвам репликите, които Корлис и Мак Келуей не биха могли да произнесат, но не можах да довърша, изморих се. Запомни едно за в бъдеще, щом поръчам лимузина, значи искам точно такъв тип кола. Ако ще да ми намериш най-бързата състезателна кола в света, пак няма да е подходяща. Та така, добави стари се огледа, да продължаваме ли по-нататък. След като ви казах, че филмът не ми харесва, като тип филм. Да продължаваме ли? Имаме две седмици. В края на втората ще започнем снимките с Корлис и Мак Келуей, за филма такъв,
какъвто е сега или какъвто ще бъде след промените. Струва ли си труда? Разбира се, обади се Райнманд. Мисля, че си струва. Самият аз се чувствувам виновен. Трябваше да предупредя Уайли. На мен ми се виждаше, че някои от идеите му са добри. Мънро е прав, грубо се намеси Броука. През цялото време имах усещането, че нещо куца, но не можех да определя какво. Уайли и Джейн го стрелнаха презрително и се спогледаха. А вие, сценаристите, мислите ли, че работата ще ви запали отново? Попита Старне без благост в гласа. Или да опитаме някой нов. Аз бих искал да пробвам още веднъж, каза Уайли. А ти, Джейн? Тя кимна леко. Какво мислиш за момичето? Попита Стар. Естествено, че я харесвам. По-добре не дай, предупреди я Стар. 10 милиона американци ще се възмутят от това момиче, ако то се появи на екрана. Филмът продължава час и 25 минути, ако през една трета от това време показвате как една жена мами един мъж, то ще създадете впечатлението, че тя е една трета флиорца. А това много ли е? Лукаво попита Джейн и всички се изсмяха. За мен да, отговори замислено Стар. Нищо, че за бюрото на Хейс звезда може и да не е. Ако искате да нарисувате на гърба ялена буква звезда-звезда, добре, само че тогава историята ще бъде съвсем различна. Няма да е тази. Тук става дума за една бъдеща съпруга и майка. Обаче... Звезда бюрото на Хейс, организация, създадена през 1922 година в Холивуд от Уилям Хейс 1879-1954, с цел да осъществява цензура над американските филми, кодексът Хейс се е разпростирал и върху поведението на актьорите в живота. Звезда-звезда тук се прави паралел с съдбата на главната героиня на романа Алената буква от големия американски писател Натаниел Хоторн, която трябва да изкупи греха си, задето е родила незаконно дете, като цял живот носи изписана на гръдта си Алената буква. Той насочи молива си към Уайли Уайт. У нея има толкова страст, колкото у тази фигурка Оскар на бюрото ми. Глупости! Извика Уайли. Та тя е цялата само страст. Защо отива при? Да, тя наистина е доста разпусната, прекъсна го Стар, но нищо повече. В сценария има една сцена, която е по-добра от всичко останало, дето измъдрихте, но вие взехте, че я изхвърлихте. Сцената, в която тя се опитва да накара времето да минава по-бързо, като бута стрелката на часовника напред. Тази сцена някак не се връзваше, каза извинително Уайли. Както и да е, продължи Стар, аз имам 50-ина идеи. Сега ще извикам мис Долан. Той натисна един бутон. И ако нещо не ви стане ясно, обаждайте се. Мис Долан се вмъкна в стаята почти незабелязано. Стар закрачи бързо и започна да диктува. Най-напред искаше да им обясни какъв тип момиче е героинята, какъв тип момиче според него е подходящ за случая. Тя е съвършена, с 2-3 дребни недостатъка, както в сценария, съвършена не защото публиката я иска такава, а защото Стар желая да види такъв тип момиче в такъв тип филм. Ясно ли е? Това не е характерна роля. Момичето е въплъщение на здраве, жизненост, амбициозност и любов. Най-същественото в цялата история е ситуацията, в която се озовава героинята. Тя научава една тайна, която засяга живота на много хора. Могат да се направят две неща, едното правилно, другото неправилно. В началото не е ясно кое какво е, но когато се изяснява, тя веднага избира правилното. Ето каква е историята, проста, чиста, ведра. Без никакви колебания. Девойката никога не е чувала думата безработица, въздъхна Стар. Все едно, че живее в 1929 година. Ясно ли е сега какъв образ искам? Напълно ясно, Мънро. А сега за действията й, продължи Стар. По всяко време, във всеки един момент, в който се появява пред очите ни на екрана, тя иска да спи с Кен Уилард. Ясно ли е, Уайли? До болка. И всичко, което прави, е подчинено на едно, на желанието й да спи с Кен Уилард. Когато върви по улицата, тя все едно, че отива да спи с Кен Уилард. Когато изяжда храната си, той е, за да има сили да спи с Кен Уилард. Но нито в един момент вие не трябва да създавате впечатлението, че тя дори би си помислила да спи с Кен Уилард, освен ако те двамата не са свързани в свещен съюз. Срам ме е да ви разяснявам тези достойни за детската градина истини, но те някак си са се изплъзнали от разказа.
Той разтвори сценария и взе да го предлежда лист по лист. Бележките на мис Долан щяха да бъдат напечатани на машина в 5 екземпляра и щяха да им бъдат раздадени, но Джейн Мелани също си водеше записки. Свел поглед надолу, Броука подпря с ръка челото си, той помнеше времето, когато режисьорът значеше нещо тук, когато сценаристите бяха просто съчинители на гегове или ентусиазирани, но плахи репортерчета, пропити от уиски, тогава режисьорът беше всичко. Нямаше разни организатори, нямаше стар. Чувайки името си, той се стресна и разтвори широко очи. Джон, няма да е зле, ако покатериш младежа на някой островръх покрив и го накараш да походи, като през цялото време камерата го следи. Може да се получи нещо интересно, не говоря за някакво чувство за опасност или напрежение, нищо определено, просто имаме сутрини момче на покрива. Броука се върна духом в стаята. Добре, каза той, само намек за опасност. Дори и това не, възрази стар. Той не създава впечатление, че може да падне от покрива. След този кадър преминаваш направо към следващия. През прозореца, предложи Джейн Мелани. Той може да влезе в стаята на сестра си през нейния прозорец. Това е добър преход, съгласи се стар. Направо към сцената с дневника. Сега вече Броука беше целият вслух. Ще го снимам отдолу, каза той. После ще го накарам да се отдалечи от камерата, а тя ще остане неподвижна. Снимам го от разстояние. Той се отдалечава от камерата, а аз не го следвам. После го хващам в едърплан и отново го карам да се отдалечи. Вниманието не е съсредоточено върху него, просто го снимам на фона на целия покрив и небето. Тези кадри му харесаха, истински режисьорски кадри, каквито вече не се срещаха на път и под път. Може да използва кран, ще излезе по-евтино, отколкото да строи покрив в павилиона и да използва изкуствено небе. Ето нещо типично за стар, истинското небе беше пределът. Броука достатъчно дълго беше работил с евреи, за да вярва в мита за тяхното скъперничество. В третия епизод го накара да удари свещеника, каза стар. Какво? Извика Лайли. И католиците да ни хванат за гушата. Говорих с Джо Бройн. И друг път са били свещеници, без това да им е навреждало. Той продължи да говори с спокойния си, равен тон, докато мис Долан не погледна към часовника, тогава изведнъж спря. Много ли е това до понеделник? Попита той Лайли. Лайли погледна Джейн и тя отвърна на погледа му, без да си даде труда дори да кимне. Той съзна, че с уикенда им е свършено, но сега се чувствуваше по-друг човек, отколкото когато влезе в стаята. Щом ти плащат по 1500 на седмица, не си пестиш силите за извънредна работа, особено ако филмът ти е под въпрос. Лайли се беше провалил като нещатен сценарист поради безгрижието си, но тук грижата имаше стар за всички тях. И той нямаше да се освободи от влиянието на стар дори след като напуснеше кабинета му, достатъчно беше да се намира в пределите на студията. Усещаше в себе си някаква особено силна устремност. Това, което чуха преди малко от стар, тази смесица от здрав разум, трезви чувства, сценична изобретателност и полунаивна представа за всеобщото благо, го вдъхнови да изпълни собствената си роля, да отнесе своя каменен блок на мястото му, ако ще трудът му предварително да е осъден на неуспех, ако ще резултатът да се окаже скучен като пирамида. Джейн Мелани наблюдаваше през прозореца рехавата върволица от хора, тръгнали към столовата. Тя щеше да си поръча обяд в своя кабинет и докато го чакаше, щеше да изплете мислено няколко интригуващи сцени. В 1:15 щеше да дойде човекът, който пренасяше контрабанда френски парфюми през мексиканската граница. Това не беше грях, така както едно време, при сухия режим, не беше грях да си купуваш забранен алкохол. Броука гледаше как Райнмънд се подмазва на стар. За него беше ясно, че Райнмънд прави кариера. За сега получаваше $750 седмично, за да упражнява ограничената си власт над режисьори, сценаристи и актьори, които вземаха много повече. Беше обут в евтини английски обувки, купени от някой магазин близо до Беверли Уилшър, и Броука се надяваше, че му убиват, но много скоро щеше да си поръчва обувки при Пил и щеше да захвърли зелената си тиролска шапчица с перо. В сравнение с него Броука имаше години преднина. Във войната се беше отличил, но някак бе изгубил вътрешното си равновесие, откак бе позволил на Айк Франклин да го перне с длан през лицето. Стаята беше изпълнена с цигарен дим.
Седнал зад дима, зад бюрото си, Стар все повече се вдълбочаваше в себе си, макар че продължаваше да бъде любезен и да следи в общи линии онова, което му говореха Райнмант и Мис Дулан. Заседанието беше приключило. Стар трябва да приеме датския принц Аге, който иска да научи от самия извор как се правят филми и който е определен в авторовия списък на действуващите лица като назряващ фашист. На телефона е мистър Маркъс, обажда се от Нью-Йорк, обяви Мис Дулан. Как така? Учуди се Стар. Нали с нощи се видяхме с него тук? Да, но все пак ви търси от Нью-Йорк, гласът е на Мис Джейкъбс. Обажда се от неговия кабинет. Стар се засмя. Днес трябва да обядваме с него. Никой самолет и най-бързият няма да може да го докара. Мис Дулан се върна на телефона. Стар постоя така, за да чуе резултата. Всичко е наред, съобщи след малко Мис Дулан. Оказа се грешка. Сутринта мистър Маркъс се обадил в Нью-Йорк, за да им съобщи за земетресението и наводнението в снимачното градче и, изглежда, им е казал да попитат и вас. Говорил е с някаква нова секретарка, която не го е разбрала. Вероятно тя е объркала всичко. Вероятно, съгласи се Стар мрачно. Принц Аге не ги разбра какво си говорят, но в желанието си да види само приказната страна на живота тук, реши, че е нещо истински американско. Мистър Маркъс, чието седалище се намираше в най-близко съседство, се обадил в своя нью-йоркски кабинет, за да им каже да разпитат Стар за наводнението. Принцът си представи някакви сложни взаимоотношения, без да схване, че цялата тази бъркотия се бе завъртяла в някога блестящия, непоклатим мозък на мистър Маркъс, който вече започваше да издиша. Очевидно тази секретарка е съвсем нова, продължи Стар. Някакви други съобщения. Отби се мистър Робинсън, каза Мис Дулан, която вече се готвеше за обедната си почивка. Едната от жените му казала името си, но той го забравил, мисли, че е нещо като Смит, Браун или Джонс. Много ще ни помогне това, няма що. Доколкото си спомня, тя му казала, че била дошла съвсем наскоро в Лос-Анджелис. Аз си спомням, че беше с сребърен колан на дубки в формата на звезди, каза Стар. Опитвам се да узная нещо повече за Пит Завраз. Говорих с жена му. Тя какво каза? Имали страхотни неприятности, наложило се да продадат къщата, тя била болна. Безнадеждно зле ли са очите му? Тя, изглежда, не знаеше нищо по този въпрос. Въобще не беше чувала, че има опасност да ослепее. Много странно. На път към столовата продължи да мисли за Завраз, чувствуваше се объркан, така както го бяха объркали проблемите на актьора тази сутрин. Неприятностите, свързани с човешкото здраве, му бяха чужди, той не мислеше дори за своето собствено. На алеята пред столовата отстъпи, за да даде път на един открит електрокар, натъпкан с момичета в ярки костюми от епохата на регентството, който идваше от към снимачното градче. Роклите пърхаха на вятъра, младите изрисувани лица го гледаха любопитно и той им се усмихна, когато минаха покрай него. 11 мъже и техният гост, принц Аге, обядваха в закрития салон на служебната столова. Това бяха хората на парите, тук те управляваха, и ако нямаше някой гост, се хранеха сред мълчание, рядко нарушавано от въпроси за съпругите или децата им или от някоя самотна мисъл, изкарана от дълбините на съзнанието им. 8 от тях бяха евреи, 5 бяха родени в чужбина, включително един грък и един англичанин, и всички се познаваха от дълго време. Вътре в групата имаше определена класификация, от стария Маркъс до стария Линбаум, който някога бе купил най-изгодния блок акции в шоу-бизнеса и никога не харчеше за филмите си повече от 1 000 000 на година. Старият Маркъс все още проявяваше обезпокояваща жизнеустойчивост. Някакъв неподдаващ се на атрофия инстинкт го предупреждаваше за всяка опасност, за всеки заговор срещу него, самият той ставаше най-опасен, когато другите смятаха, че са го притиснали до стената. Сивкавото му лице бе придобило такъв замръзнал израз, че дори онези, които бяха свикнали да дебнат тика на едното му око, вече не можеха да го видят. Природата го беше прикрила с кичурче бели косми, бронята му бе станала непроницаема. Маркъс беше най-старият, а Стар най-младият от групата, наистина вече не чак толкова млад, но на времето, когато за първи път седна сред тези мъже, той беше момче чудо на 22 години, финансист сред финансисти. Можеше да изчислява разходите на ум с скорост и точност,
които ги зашеметяваха, защото те не бяха магиосници, нито дори експерти в това отношение, въпреки общоприетата представа за финансовите способности на евреите. Повечето дължаха успеха си на различни други свои качества. Но там, където работата се върши от група хора, течението влачи след себе си и не до толкова компетентните, тъй че те с удоволствие оставяха на стар заключителната дума, като дори изпитваха радостно вълнение, сякаш сами бяха взели участие, подобно на запалянковците на футболните мачове. С времето стар, както ще видим по-нататък, бе поизоставил тази си дейност, макар и все така да притежаваше забележителния си финансов талант. Принца Ге седеше между стари Морт Флайшакър, юрисконсулта на компанията, а насреща му бе Джо Пополос, собственикът на киносалоните. Той изпитваше някаква неопределена, смътна враждебност към евреите, но се опитваше да се освободи от нея. Човек с буен характер, служил на времето в чуждестранния легион, принцът смяташе, че евреите прекалено много треперят за собствената си кожа. И все пак беше склонен да приеме, че в Америка, поставени при по-други условия, те са може би по-различни, а стар считаше за мъж на място във всяко едно отношение. Колкото до останалите за него, повечето бизнесмени бяха скучни тикове, за да направи окончателната си преценка, той се вслуша в Бернадотовата кръв, която течеше в жилите му. Баща ми, ще го наричам мистер Брейди, както го наричаше принца Ге, когато ми разказа за този обяд, беше обезпокоен за някакъв филм и когато Линбаум си тръгна по-рано от другите, се премести на неговото място, точно срещу стар. Мънро, как ти се вижда тази идея с филма за Латинска Америка? Попита той. Принца Ге усети как в миг вниманието на всички прещрака към тях, усети го така ясно, сякаш няколкото чифта мигли бяха плеснали като криле. И отново настъпи тишина. Ще го снимаме, отговори стар. Със същия бюджет. Попита Брейди. Стар кимна. Но той е огромен, възкликна Брейди. В тези тежки времена не можем да очакваме чудеса, няма да има втори ангелите на ада, нито пък Бен Хур, когато харчиш на поразия, но после си възвръщаш парите. Може би атаката е била подготвена предварително, тъй като в същия дух се обади и Пополос, гъркът. Днес такова нещо не е изгодно, Мънро. Времената са други. Онова, дето го правехме, когато си играехме с парите, вече не можем да го правим. А вие какво мислите, мистер Маркъс? Попита стар. Всички очи, следвайки неговите, се насочиха към другия край на масата, но мистер Маркъс, сякаш предварително предупреден, вече бе дал знак на личния си келнер зад него, че иска да стане, и в момента беше окръжен от ръцете на келнера като топка в баскетболен кош. Той ги изгледа така безпомощно, че човек трудно можеше да си го представи как понякога вечер танцува с своята млада приятелка, канатка. Мънро е нашият продуцентски гений, заяви Маркъс. Аз вярвам и напълно разчитам на Мънро. Самият аз не съм видял наводнението. Никой не продума, докато той излизаше от стаята. В момента от цялата страна няма да може да се съберат 2 милиона долара, обади се пак Брейди. Няма да може, повтори Пополос. Ако сте да ги хванем за главите и да ги блъскаме, пак няма да може. Възможно е, съгласи се стар. Почака миг, сякаш за да се увери, че всички го слушат, и продължи. Мисля, че можем да разчитаме на 1,25 милиона от прожекциите в страната. Дори на 1,5 милиона. И на 250 000 от чужбина. Отново мълчание, този път озадачено и леко объркано. Стар помоли през рамо келнера да го свърже по телефона с кабинета му. Да, но какъв е бюджетът ти? Запита Флайшакър. Доколкото разбрах, той е 1,750 000. И очакваш само да покриеш разноските, без печалба. Не го очаквам, отговори стар. От този филм едва ли ще изкараме повече от 1,5 милиона. Всичко в стаята до такава степен бе замръзнало неподвижно, че принца Ге сякаш чу как от една пора се отдели си в къс пепел и падна във въздуха. Флайшакър се опита да каже нещо с вкаменено от изненада лице, но в този момент връчиха на стар изотзад телефонната слушалка. Вашият кабинет, мистер стар. А, да. Ало, мис Долан. Вече ми е ясно каква е станало с Пийт Завраз. Тук има някаква гадна интрига, главата си залагам. О, така ли? Чудесно. Чудесно. Слушайте сега какво трябва да направите. Още днес след обед го изпратете при моя очен лекар, доктор Джон Кенеди. Кажете му да си вземе епикризата и да я фотокопира.
Нали разбирате? Затвори телефона и леко развълнуван, се обърна към хората около масата. Чувал ли е някой от вас, че пият завра се на път да ослепее? Един-двама души кимнаха. Но повечето от присъствуващите напрегнато разсъждаваха на ум дали Стар не бе сгрешил относно цифрите, които съобщи преди малко. Това са чисти измислици, продължи Стар. Пит казва, че дори не е ходил на очен лекар, че въобще не може да разбере защо е това настроение срещу него в студиите. Някой не го обича или са го оклеветили и ето го без работа вече цяла година. Дочуха се обичайните съчувствени думи. Стар подписа чека и се приготви да стане. Извинявай, Мънро, обади се Флайшакър с настойчив глас, докато Брейди и Пополос изчакваха. Аз съм сравнително нов тук и вероятно все още не мога да улавям всички двусмислици и недвусмислици. Приказваше бързо, но вените на челото му се бяха издули от гордост, че говори с речника на студентите от Нью-Йоркския университет. Трябва ли да разбирам, че смяташ да намалиш бюджета си с 250 000? Това ще бъде един високохудожествен филм, каза Стар с привидно невинен израз на лицето. Едва сега всички разбраха, че не се шегува, но все още се надяваха, че тук има някакъв номер. Стар вероятно разчиташе на печалба. Никой здравомислещ човек. 2 години не поемахме никакъв риск, продължи Стар. Време е да заснемем филм, от който ще загубим малко пари. Да кажем, че го правим от добра воля, това ще ни спечели нови зрители. Някои все още си мислеха, че той смята филма за риск, но обещаващ риск, ала Стар не остави място за предположения. Филмът ще ни донесе загуба, каза и се изправи. Долната му челюст бе леко издадена напред, бляскавите му очи се усмихваха. Ще бъде по-голямо чудо от ангелите на ада, ако си покрием разноските. Но ние имаме известни задължения към публиката, както казва Пат Брейди на тържествените обеди в академията. Ще бъде добре за цялостната ни продукция, ако вмъкнем някой некасов филм. Той кимна към принца Ге. Последният се поклони бързо, като същевременно се опитваше с един последен поглед да улови общия ефект от думите на Стар, но не успя да разбере нищо. Очите, по-скоро насочени към някаква неопределена точка над масата, отколкото сведени надолу, сега мигаха бързо-бързо, ала в стаята не се чуваше дори шепот. След като излязоха от закрития салон, двамата прекосиха общата зала на столовата в единия и край. Принца Ге попиваше жадно всичко. Шаренията беше голяма, цигани, граждани, войници, бакенбарди и мундири с галони от времето на Първата империя. От разстояние те приличаха на хора, живели и вървели преди 100 години, и Аге се запита как ли биха изглеждали той и неговите съвременници като статисти в някой бъдещ исторически филм. В следващия момент съзря Ибрахам Линкълн и чувствата му внезапно се промениха. Той бе израсъл в зората на скандинавския социализъм, когато биографичната книга на Николай Звезда беше любимо четиво. Бяха го учили, че Линкълн е велик човек, от когото трябва да се възхищава, но тъкмо защото му го натрапваха, принцът го мразеше. Сега обаче, като го видя седнал тук, с кръстосани крака, с добродушно лице, вторачено в обяда му за 40 цента, включително десертът, с заметнат около врата шал, сякаш за да се предпази от неравномерното духане на вентилаторите, сега принца Ге, който най-после беше в Америка, се зазяпа в него като турист в музей на ценност. Значи това е Линкълн. Стар, отминал далеч напред, се бе обърнал към него и го чакаше, но Аге не можеше да откъсне очи. Звезда Джон Джордж Николай 1832-1901, американски писател от германски произход. Бил е частен секретар на Ибрахам Линкълн в годините 1860-1865. Заедно Джон Хей е автор на биография на Линкълн в 10 тома Ибрахам Линкълн, история. Значи това било то, киното, мислеше си той. Внезапно Линкълн набоде с вилицата си едно триъгълно парче сладкиш и го натъпка в устата си и принца Ге, леко изплашен, забърза към Стар. Надявам се, че виждате това, което искахте, каза Стар, чувствувайки, че го бе пренебрегнал. След половин час ще трябва да изгледам заснетия материал и тогава вие ще можете да обиколите колкото желаете снимачни площадки. Предпочитам да остана с вас, каза принца Ге. Ще отида да видя какви съобщения има за мен и след това ще тръгнем двамата заедно, обясни Стар. Обаждал се беше японският консул във връзка с прожектирането на някакъв шпионски филм,
който можело да нарани националните чувства на японците. Имаше и други телефонни обаждания и телеграми, както и нови сведения от Роби. Спомнил си е името на жената. Сигурен е, че Смит, каза мис Дулан. Бил и предложил да я заведе в снимачния павилион, за да й намери сухи обувки, но тя му отказала, така че не може да предявява никакъв иск към нас. И как да я издирим с това име, Смит? Много ми помогна. Замисли се за миг, сетне нареди. Поискайте от телефонната компания списъка на всички смитовци, получили телефонни номера през последния месец. Обадете се на всичките. Добре. Четвърта глава. Здравей, Манаро. Поздрави го Ред Райдингут. Приятно ми е да те видя при нас. Стар го отмина, прекоси огромната снимачна площадка и се насочи към декора, представляващ великолепно обзаведена стая, където щяха да снимат утре. Режисьорът Райдингут го последва, но много скоро разбра, че колкото и бързо да вървеше, Стар винаги успяваше да бъде с една-две крачки пред него. Долови симптома на недоволството, сам го бе проявявал по-рано. Някога имаше своя студия и там беше прилагал всички тия номера. С нищо не можеше да го очуди сега Стар. Той, Райдингут, беше майстор по изграждането на ситуации и Стар, колкото и да се правеше на делови и експедитивен, не можеше да го надплува в собствените му води. Веднъж Голдуин се набърка в работата му и Райдингут го накара да се опита да изиграе една роля пред очите на 50 души, в резултат получи онова, което бе очаквал, възстановен бе собственият му авторитет. Стар стигна до великолепния декор и там спря. Не струва, каза Райдингут. Никакво въображение. Както и да се освети. Защо трябваше да ме викаш заради това? Попита Стар и се приближи до него. Защо не го обсъди с художниците? Не съм те молил да идваш до тук, Манаро. Нали искаше сам да си бъдеш организатор? Съжалявам, Манаро, все така невъзмутимо продължи Райдингут, но не съм те молил да идваш до тук. Стар се обърна внезапно и тръгна обратно към камерите. Погледите на група зяпнали от почуда посетители за миг се преместиха от героинята на филма, обхванаха Стар и после разсеяно се насочиха отново към героинята. Те бяха откриватели на Америка. Неведнъж бяха наблюдавали онази страна на ритуала, дето е предназначена за обикновените зрители, но сега тук виждаха как мечтата се превръща в действителност. Стар спря до стола й. Беше облечена в рокля с голямо деколте, което разкриваше ярко червения обрив по гърдите и гърба й. Преди всеки дубъл петната се замазваха с мехлем, който избърсваха веднага след това. Косата й беше червена и лепкава като засъхваща кръв, но в очите й имаше звезден блясък, който камерата улавяше. Още не успял да каже нещо, Стар чу един услужлив глас зад гърба си. Прекрасна е. Просто прекрасна. Беше един от асистент режисьорите, който с този комплимент целеше няколко неща. Хвалеше актрисата, за да не трябва да напряга бедната си кожа, като се навежда и ослушва. Хвалеше Стар, за дето я бе ангажирал. Хвалеше с заобикалки Райдингут. Как е, как се чувствувате? Попита я любезно Стар. Чудесно, отговори тя, само ако не бяха рекламните агенти. Стар смигна дружески. Ще ги държим на страна. Името й вече бе станало синоним на думата кучка. Тя вероятно се бе постарала да прилича на кралица от комиксите за Тарзан, която по твърде таинствен начин властвува над цял народ от чернокожи. Впрочем за нея всички останали хора на този свят бяха чернокожи. Такива хора като нея бяха неизбежно зло и обикновено ги ангажираха за не повече от един филм. Райдингут тръгна с Стар към изхода. Всичко е наред, каза режисьорът. Тя прави каквото може. От тук вече нямаше да ги чуят. Стар спря внезапно и погледна Ред с искрящи от ярост очи. Това, което си заснел досега, е буклук, извика той. Знаеш ли на какво ми прилича тя в пробните кадри, на мис хранителни стоки? Опитвам се да получа възможно най-доброто изпълнение. Ела с мен, каза Стар рязко. Степ, да им дам ли почивка? Не се връщай, заповяда му Стар и бутна тапицираната външна врата. Колата и шофьорът чакаха отвън. И минутите му бяха ценни. Качвай се, нареди Стар. Сега вече Ред разбра, че положението е сериозно. Дори изведнъж проумя в какво се състои работата. Още първия ден момичето му бе стъпило на врата с грубия си рязък език. Той обичаше да има мир и предпочете да я остави да изиграе как да е ролята си, отколкото да създава неприятности. Стар сякаш продължи мислите му.
Ти не можеш да се справиш с нея, каза той. Бях ти обяснил какво искам. Исках да я видя подла и гадна, а сега каква е, отекчена. Боя се, че ще трябва да се откажем, Ред. От филма ли? Не. Харли ще го направи. Добре, Манро. Съжалявам, Ред. Ще опитаме нещо друго. Колата спря пред административното здание. Да довърша ли тази сцена? Попита Ред. В момента довършват, каза Стар мрачно. Харли е там. Как така, дявол да го вземе? Той влезе, след като ние излязохме. Наказах го снощи да прочете сценария. Слушай, Манро. Днес съм много зает, Ред, отсече Стар. Ти загуби интерес към филма още преди 3 дни. Неприятна история, помисли си Райдингуд. Това щеше да накърни положението му в студията, наистина леко, но щеше да го накърни, а вероятно и щеше да му попречи точно в този момент да се ожени за трети път, както възнамеряваше. Дори скандал не можеше да си позволи да направи, ако не си съгласен с Стар, няма какво да го разгласяваш. Стар беше най-важната фигура в Холивуд, той винаги, почти винаги беше прав. А сакото ми? Сети се изведнъж. Оставих го на един стол в павилиона. Знам, отговори Стар. Ето ти го. Той толкова много се стараеше да бъде снисходителен към неуспеха на Райдингуд, та бе забравил, че носи сакото му. Прожекционната зала на Мистер Стар представляваше миниатюрен киносалон с 4 реда тапицирани столове. Пред първия ред имаше дълги маси с мъждиво светещи лампи, бутони и телефони. До стената се виждаше пиано, останало от зората на звуковото кино. Стаята беше боядисана и столовете тапицирани само преди година, но от дългите часове работа всичко вече имаше овехтял вид. Стар идваше тук в 2:30, после отново в 6:30 и гледаше заснетия през деня материал. Тогава обикновено се усещаше свирепо, неистово напрежение, той работеше с Fight Sats Complis, с крайния резултат от няколко месечен труд, с пазаряване, планиране, писане и преработване на написаното, подбиране на актьорите, изграждане на сцените, избиране на осветлението, репетиране, заснемане, с плода от блестящи интуитивни находки или от решения, продиктувани от отчаянието, апатията, интригантството или изнурителната работа. В тези моменти сложната маневра биваше преустановявана, чакаха се нареждания от боевата линия. Освен Стар присъствуваха представители на всички технически отдели, заедно с организаторите и директорите на продукциите. Режисьорите не идваха на тези прожекции, формално, защото се смяташе, че вече са си свършили работата, но в действителност, защото тук, след като парите се лееха като сребърни потоци, не се щадяха критиките. Те деликатно стояха настрани. Хората вече се бяха събрали. Стар влезе и бързо зае мястото си. Разговорите секнаха. Той се облегна, преметна крак през страничната облегалка на стола си и светлината в стаята бе угасена. На задния ред светна клечка кибрид, сетне настъпи тишина. На екрана група френски канадци караха канутата си срещу течението на бързей. Сцената беше заснета в един резервуар в студията и подир всеки кадър, след като гласът на режисьора обявеше «Стоп», актьорите се отпускаха, изтриваха пота от челата си и понякога се смееха шумно, водата от резервуара спираше да швърти, илюзията свършваше. Единствените коментари на Стар бяха да каже кои кадри избира и да отбележи, че е свършена добра работа. В следващата сцена, все още в бързия, канадска девойка Клодет Колбърт разговаряше с преносвача на трупи Роналд Колман, като гледаше надолу към него от едно кано. След като бяха прожектирани няколко метра лента, Стар изведнъж се обади. Резервуарът демонтиран ли е? Да, сър. Манро, трябваше им за... Стар прекъсна най-безцеремонно обясненията. Да се монтира веднага. Дайте да видим отново втората сцена. Лампите веднага светнаха. Един от директорите стана от стола си и се изправи пред Стар. Чудесно изиграна сцена, а следва да я изхвърлим, каза Стар възмутено, но стих глас. Кадрите не са центрирани добре. Камерата трябва да е разположена така, че през цялото време, докато Клодет говори, да хваща красивата й глава, не е ли тъй? Хората отиват на кино тъкмо заради това, да гледат главата на едно красиво момиче. Кажете на Тим, че е можел да изпести напрежението, ако беше използвал дубльорката й. Лампите отново изгаснаха. Директорът клекна до стола на Стар, за да не пречи. Показаха пак кадъра. Нали виждате? Попита Стар.
А освен това има косъм, там вдясно, забелязахте ли го? Проверете дали е на прожекционния апарат или на лентата. Едва в края на сцената Клодет Колбърт бавно вдигна глава и разкри големите си влажни светли очи. Ето какво ни трябваше през цялото това време, каза Стар. А и тя добре играе. Опитайте се утре, или дори още днес при вечер, да заснемете сцената отново. Пит Завраз не би направил такава грешка. В цялата киноиндустрия нямаше и шестима оператори, на които да можеш да разчиташ напълно. Лампите светнаха, организаторът и директорът на продукцията си излязоха. Мънро, а сега този материал, бил е заснет вчера, получихме го късно с нощи. В стаята стана тъмно. На екрана се появи главата на Шива, огромна и невъзмутима, забравила, че само след няколко часа ще бъде отнесена от пороя. Около нея се тълпяха вярващи. Заснемете тази сцена повторно, внезапно се обади Стар, като накарате две деца да яхнат главата. Проверете дали това няма да се сметне за богохулство, но мисля, че не е. На децата всичко им е позволено. Добре, Мънро. Сребърен колан на дубки в формата на звезди. Смит, Джонс или Браун. Търси се жена с сребърен колан, която... С следващия филм действието се премести в Нью-Йорк, гангстерска история, и изведнъж Стар стана неспокоен. Тази сценка е буклук, извика той от тъмнината. Написана е зле, актьорите не са подходящи, нищо не е направено както трябва. Тия типове въобще нямат престъпен вид. Приличат на маскирани пъзлювци. Подяволите, ли, какво значи това? Сцената беше написана тази сутрин на място, обясни ли и Капър. Бъртън искаше всичко да се заснеме в шести павилион. Може, само че това е буклук. Няма смисъл да се снимат такива неща. Тя сама не си вярва на думите, нито пък Кари. Обичам те, Федерплан, зрителите направо ще те освиркат. Освен това момичето е облечено безвкусно. В тъмнината бе даден някакъв сигнал, прожекционният апарат спря, лампите светнаха. Стаята чакаше в пълно мълчание. Лицето на Стар беше безизразно. Кой написа тази сцена? Попита той след малко. Уайли Уайт. Трезвен ли беше? Разбира се. Стар се замисли. До довечера възложете тази сцена на четирима други сценаристи. Вижте кого ще можете да намерите. Сидни Хауърд дойде ли? Пристигна тази сутрин. Говорете с него. Обяснете му какво искам. Девойката е смъртно уплашена, тя е вцепенена. Нищо повече. Човек не изпитва по три вида чувства наведнъж. Освен това Капър. Художник-постановчикът проточи врат напред от мястото си на втория ред. Да. Нещо куца на декора. Присъствуващите в залата размениха кратки погледи. Какво по-точно, Мънро? Това ти трябва да кажеш, отговори Стар. Претрупане, чак главата ти се замайва. Изглежда евтин. Да, но не е. Знам, че не е. Трябва да се пипне тук-там, малко, не много. Огледай го още веднъж. Може би мебелите са много или не са подходящи. Дали да не добавиш още един прозорец? Или защо не удължиш коридора, ще получиш по-голяма перспектива. Ще видя какво мога да направя. Капър се измъкна от реда, гледайки часовника си. Започвам още сега, каза той. Тази вечер ще работя и утре сутринта ще направим промяната. Добре, Ли, ще заснемеш отново тези сцени, нали? Да, Мънро. Вината поемам аз. Имате ли кадрите с боя? Сега идват. Стар кимна. Капър излезе бързо и в стаята отново стана тъмно. На екрана четирима мъже провеждаха страхотно състезание по бой с умруци в едно мазе. Вижте го, Трейси, засмя се Стар. Вижте го как се нахвърля на оная. Баз държа, че не му е за пръв път. Мъжете се биеха отново и отново. Един и същи бой. Накрая те неизменно се обръщаха усмихнати един към друг, понякога побутваха противника си приятелски по рамото. В опасност бе единствено дубльорът, професионален боксьор, който би могъл да убие останалите трима. За него щеше да стане наистина опасно, ако те пренебрегнеха неговите наставления и започнеха да раздават удари на където им падне. Най-младият актьор обаче се страхуваше за лицето си и режисьорът, за да прикрие гримасите му, бе прибягнал до по-особени ракурси и бе вмъкнал допълнителни кадри. После двама мъже се срещаха до безкрайна прага на една врата, разпознаваха се и си отиваха. Срещаха се, трепваха и си продължаваха по пътя.
Сетне някакво момиченце четеше под дърво, а над него, на един от клоните, седеше момченце и също четеше. На момиченцето му беше скучно, той искаше да си приказва с момченцето. Момченцето обаче не му обръщаше внимание. Огризката от ябълката, която ядеше, падна върху главата на момиченцето. В тъмното се чу глас. Дългичко е, нали, Мънро? Ни най-малко, отговори стар. Чудесно е. Настроението е чудесно. А на мен ми се струваше доста дълго. Понякога 30 см могат да бъдат прекалено дълги, а друг път сцена от половин километър може да е прекалено кратка. Искам да говоря с монтажиста, преди да се заеме с тази сцена, тя ще се запомни. Оракулът си беше казал думата. Нямаше място за въпроси и отговори. Стар трябваше винаги да е прав, не почти винаги, а винаги, в противен случай цялата структура щеше да се стопи като масло. Мина още час. На стената изникваха един след друг отрязъци от мечти, биваха анализирани, отстъпваха място на следващите, за да мечтаят по-късно над тях тълпите или за да бъдат отхвърлени. Краят бе известен чрез две актьорски проби, на един характерен актьор и на едно момиче. След текущия заснет материал, с неговия напрегнат ритъм, пробите бяха изгладени и завършени, наблюдаващите се разположиха удобно в столовете, стар отпусна крака на пода. Всякакви мнения бяха добре дошли. Един от техническата група заяви, че с удоволствие би си съжителствувал с момичето, останалите не проявиха интерес. Някой ни бе изпратил пробни снимки на същото това момиче още преди 2 години. Тя може би е станала по-пробивна, но не и по-добра. Мъжа обаче го бива. Можем да го вземем за ролята на стария руски княз в степи. Той си е бивш руски княз, обясни вторият режисьор, но се срамува от този факт, защото е червен. Каза, че това е единствената роля, която никога не би пожелал да играе. Това е единствената роля, която би могъл да играе, отсече стар. Лампите светнаха. Стар завидъвката си в обвивката и я сложи в пепелника. Обърна се въпросително към секретарката си. Комбинираните снимки във втори павилион, каза тя. Стар се отби във втори павилион и изгледа набързо комбинираните снимки, изкусно заснети на фона на други кинокадри. В кабинета на Маркъс имаше съвещание, обсъждаше се възможността да се направи филм по Манон Лескос «Щастлив край». Стар повтори онова, което вече бе казал, че от век и половина това е едно касово произведение, дори и без «Щастлив край». Той беше упорит, а по това време на деня и красноречив, така че опонентите му се предадоха и преминаха на друга тема – организирането на спектакъл с помощта на 10 кинозвезди в полза на пострадалите от земетресението в Лонг Бич. Във внезапен изблик на щедрост, 5 от присъствуващите предложиха общо $25 000. Даваха много, но не така, както би дал един беден човек. У тях нямаше състрадание. В кабинета му го чакаше известие от очния лекар, при когото бе изпратил пиет за враз. Зрението на оператора е 9/10, почти идеално. В момента за враз фотокопираше епикризата. Стар закрачи наперено из кабинета си, а мис Долан го наблюдаваше с възхищение. Принц Аге се отби, за да му благодари за обиколката по снимачните площадки, и докато двамата приказваха, обади се един от организаторите и съобщи таинствено, че сценаристите Тарлтън са научили и възнамеряват да напуснат. Те и двамата са добри сценаристи, обясни стар на принц Аге, а на нас тук ни липсват такива. Нима не можете да ангажирате когото пожелаете. Възкликна изненадано неговият гост. Можем, разбира се, но щом дойдат тук, се оказва, че не са толкова добри и на нас ни се налага да си работим с наличните сили. Тоест, с кого? С всички онези, които приемат нашите условия и не пият, докато работят. Имаме какви ли не хора, разочаровани поети, еднократно прославили се драматурзи, студентки, групираме ги по двойки и им даваме да пишат върху някаква тема. Ако работата не им спори, възлагаме същата тема и на други двама. Имал съм случай, когато 3 двойки са писали, всяка за себе си, върху един и същ сюжет. А на тях не им ли е неприятно? Би им било неприятно, ако знаеха. Те не са гени и при друг начин на работа ще дадат по-лоши резултати. Тези Тарлтън са съпружеска двойка от източното крайбрежие и са доста добри. Сега са научили, че и други работят върху същата тема, и това ги е шокирало, шокирало е тяхното чувство за единство, това е думата, която ще употребят. Но как се получава това? Това единство?
Преди да отговори, Стар се поколеба за миг, лицето му беше мрачно, само дето очите му блестяха. Аз съм единството, каза. Заповядайте при нас и друг път. Той се срещна с Тарутанови. Обясни им, че харесва тяхната работа, като гледаше мисис Тарутан така, сякаш искаше да й каже, че и през машинописа може да отгадне кое е написано от нея. Каза им с много благ тон, че ще ги прехвърли на друг филм, който не е толкова бърз, така че ще имат повече време. Както почти бе очаквал, те го помолиха да продължат да работят по първия, от който щяха да получат по-скоро хонорар, макар и разделен с други. Системата е отвратителна, съгласи се Стар, некоректна, комерциална, направо жалка. Сам я беше създал, факт, който не спомена. След като те си отидоха, в кабинета му влезе мис Долан с тържествуващ вид. Мистер Стар, дамата с колана ви търси по телефона. Останал сам, Стар седна до бюрото и взе слушалката, усети, че стомахът му се свива. Всъщност не знаеше какво иска. Не бе мислил по този въпрос така, както бе мислил за Пит Завраз. Отначало искаше само да узнае дали те двете са от киното, дали жената е актриса, която се бе постарала да изглежда като Мина, сам той веднъж бе накарал да гримират една млада актриса като Клодет Колбърт и да я заснемат от същите ъгли. Здравейте, каза Стар. Здравейте! Докато търсеше да намери в тази кратка, съдържаща изненада дума някакъв отглас от снощи, той усети, че го обзема нещо като страх, но напрегна цялата си воля и го задуши. Много е трудно да ви открие човек, продължи. Не стига, че се казвате Смит, ами сте се преместили тук съвсем наскоро. Само това разбрахме за вас. И един сребърен колан. Да, произнесе гласът, все така притеснено, колебливо, вярно, че снощи бях с сребърен колан. До тук добре, а по-нататък? А вие кой сте? Попита гласът с лека нотка на буржуазно достолепие. Името ми е Манро Стар. Пауза. Това име никога не се появяваше на екрана и тя, изглежда, се чудеше с какво да го свърже. А, да. Вие бяхте съпруг на Мина Дейвис, нали? Да. Това номер ли беше? Той отново си спомни снощния образ, блестящата, сякаш фосфоресцираща кожа, и си помисли дали това не беше някакъв номер, някакъв сигнал, изпратен до него кой знае откъде. Не беше Мина и все пак беше Мина. Изведнъж пердетата се издуха от полъха на вятъра, книжата върху бюрото прошумоляха и сърцето му леко се сви от реалността на деня отвъд прозореца. Какво щеше да стане, ако сега, в това си състояние, излезеше навън и я видеше, за мечтания премрежен поглед, добре оформената уста, създадена за прекрасен човешки смях? Бих искал да ви видя. Защо не дойдете в студията? Отново колебание, после отказ. Мисля, че е по-добре да не идвам. Много съжалявам. Последното беше чиста формалност. Отказът и бе категоричен, окончателен. Най-обикновената, мимолетна суетност се притече на помощ на Стар, придавайки настойчивост на молбата му. Бих искал да ви видя, каза той. Имам причини. Страхувам се, че... Тогава, ако може, аз да дойда при вас. Отново пауза, не поради колебание, това той го усещаше, а за да обмисли отговора си. Има нещо, което не знаете, каза тя накрая. О, вероятно сте омъжена, подхвана Стар нетърпеливо. Но това няма никакво значение. Помолих ви да дойдете тук съвсем открито, ако имате съпруг, доведете и него. Не, не ми е възможно. Защо? Глупаво е дори, че говоря сега с вас, но секретарката ви настояваше. Помислих си, че снощи при наводнението съм изгубила нещо и вие сте го намерили. Много искам да ви видя, за 5 минути. За някой филм ли ще ме ангажирате? Не, не е за това. Последва такава дълга пауза, че той си помисли да не би да я е обидил. Къде да се срещнем? Попита тя неочаквано. Тук при мен. Или у нас? Не, някъде навън. И изведнъж Стар осъзна, че не може да се сети за никое място. Неговата къща, някой ресторант. Къде ли се срещат хората? Някъде на скришно? В заведение? Да се срещнем в 9 часа, предложи тя. За съжаление в този час не ми е възможно. Е, тогава. Хайде добре, в 9 часа, но някъде по-близо до студията. На Уилшър има един дръгстор. Беше 6 без четвърт. Отвън чакаха двама души, които идваха всеки ден по това време само за да бъдат отпратени за друг път.
Стар се чувствуваше безкрайно изморен. Проблемът на тези двамата не беше чак толкова важен, че да трябва да се заеме с него веднага, но не беше и толкова незначителен, че да го отхвърли въобще. Затова отново го отложи и за момент поседя неподвижен на стола зад бюрото си, като си мислеше за Русия. Или по-точно за един филм за Русия, който след малко щеше напълно ненужно да му отнеме половин час. Знаеше, че бяха написани много истории за Русия, да не говорим за историята, сам той бе наел цял взвод от писатели и изследователи, които работеха вече над една година, но никой досега не бе се умял да предаде вярната атмосфера. Стар чувствуваше, че при един такъв разказ трябва да се търси прилика с съдбата на 13-те американски щата звезда, но все не се получаваше така. Сценариите разглеждаха нещата под съвсем други ъгли, които създаваха предпоставки за нежелателни тълкования и за разкриване на неприятни проблеми. Той искаше да бъде справедлив към Русия, да направи един доброжелателен филм, но резултатите му носеха само главоболия. Звезда. Съдбата на 13-те американски щата. Става дума за 13-те английски колонии, които след войната за независимост в Северна Америка 1775-1783 се обявяват за независима държава Съединени американски щати. Мистър Стар, отвън чакат мистър Дръмън, мистър Кърстоф и мисис Корнхил за руския филм. Добре, нека влязат. По-късно, от 6:30 до 7:30, той гледа заснетите след обеда кадри. Ако беше някой нормален ден и не му предстоеше среща с момичето, щеше да седи до късно в прожекционната или в довлажната, но с нощи заради земетресението почти не бе спал и затова сега реши да отиде да вечеря. В приемната пред неговия кабинет го чакаше Пит Завраз, едната му ръка висеше на превръзка, приметната през рамото. «Ти си Есхил и Еврипид в киното», каза Завраз. «И още, Аристофан и Менандър». И се поклони. «А те кои са?» Засмя се Стар. Мои са отечественици. Не знаех, че и в Гърция снимате филми. Подиграваш ми се, Манро, рече Завраз. Искам да кажа, че си човек от тяхната класа. Ти ми спаси живота. Сега как се чувствуваш? Добре, болката в ръката ми е дреболия. Все едно, че ме целуват по нея. При такъв изход не съжалявам за това, което направих. А защо го направи тук? Полюбопитствува Стар. Дойдох при Делфийския оракул, обясни Завраз. И аз като Едип, за да си разреша загадката. Как бих искал да докопам оня мръсник, от когото тръгна цялата тая история? Караш ме да съжалявам, че не съм получил образование, каза Стар. То не струва нищо, рече Пит. Аз получих бакалавриат в Солун, а виж как свърших. Още не си свършил, успокои го Стар. Ако някога, когато и да е, денем или нощем, пожелаеш някому да бъде прерязано гърлото, ще намериш телефонния ми номер в указателя, каза Завраз. Стар затвори очи и отново ги отвори. На фона на слънцето силуетът на Завраз леко се бе размазал. Подпря се на масата зад себе си и каза спокойно. Всичко хубаво, Пит. В стаята беше почти тъмно, но той накара краката си да се придвижат по навик към кабинета му. Едва след като чу штракването на вратата, бръкна в джобовете си за хапчетата. Каната с вода тръкна върху масата, чашата звънна. Той седна в едно голямо кресло и почака да усети ефекта от бензедрина, преди да отиде да вечеря. Когато Стар се връщаше от столовата, една ръка му махна за поздрав от някакъв открит спортен автомобил. По главите, които стърчаха над задната седалка, разпозна един млад актьор и приятелката му, проследи ги с поглед, докато изчезнаха през портала и се сляха с летния здрач. Полека-лека губеше желание за такива неща, сякаш мина бе отнесла тяхната прелест със себе си. Блясъкът на големите чувства постепенно потъмняваше за него и в скоро време той щеше да бъде лишен дори от лукса на безкрайната скръб. Когато влезе в кабинета си, някаква детинска асоциация намина с предметния рай го накара за първи път през тази година да поръча да му приготвят спортната кола. Грамадната лимузина прекалено много му напомняше за заседанията и дремките от изтощение. Дори и след като напусна студията, Стар продължаваше да се чувствува напрегнат, но откритата кола го потопи право в лятната вечер и той се огледа. В дъното на булеварда се виждаше луната, хубаво нещо е илюзията, че всяка вечер, всяка година луната е различна. Мина я нямаше, но светлините на Холивуд не бяха угаснали.
На откритите пазари лимоните, грейпфрутите и зелените ябълки хвърляха коси, разсеяни от блясъци върху паважа. Пред него стоповете на една кола премигнаха във виолетово, на следващото кръстовище премигнаха отново. От всички страни рекламните светлини обстрелваха небето. До един пуст ъгъл двама таинствени мъже описваха с някакъв лъскав цилиндър безцелни дъги по небето. В дръгстора до щанда с бонбоните стоеше жена. Беше висока почти колкото Стар и изглеждаше смутена. Очевидно, всичко това не й беше приятно и ако Стар не изглеждаше толкова внимателен и учтив, веднага би си тръгнала. Казаха си по едно здравейте и излязоха навън, без да разменят друга дума, без дори да се погледнат. И все пак, още преди да стигнат до бордюра на тротуара, Стар вече я бе преценил, хубава американка, но не красавица като Мина. «Къде отиваме?» попита жената. «Мислех, че ще бъдете с шофьор. Нищо, аз съм добър боксьор». «Боксьор ли?» «Не съм много любезна, нали?» Насили се да се усмихне тя. «Но всички вие там минавате за такива страшилища». Мисълта, че той би могъл да бъде страшен, развесели Стар. После изведнъж престана да му се струва забавна. «Защо искахте да ме видите?» попита тя, като влизаше в колата. Стар остана за миг неподвижен. Дощя му се да й каже веднага да излезе, но тя вече се бе разположила в колата, а и сам съзнаваше, че цялата тази злощастна ситуация е негово дело. Затова стисна зъби и заобиколи, за да се качи и той. Уличната лампа осветяваше цялото и лице и на него му беше трудно да повярва, че тя действително е момичето от предната вечер. Не виждаше ни най-малка прилика с Мина. «Ще ви закарам до вас», предложи той. «Къде живеете?» «Ще ме закарате до нас ли?» Изненада се тя. «Чак толкова не бързам. Съжалявам, ако съм ви обидила». «Не сте. Много е мило от ваша страна, че дойдохте. Аз се оказах глупак. Снощи ми се стори, че сте истински двойник на една личност, която познавах някога. Беше тъмно и лампите светеха право в очите ми». Тя се обиди, той я беше укорил, че не прилича на някаква си друга жена. «А, значи това било?» рече накрая. «Колко нелепо!» И двамата млъкнаха за момент. «Вие бяхте женен за Мина Дейвис, нали?» попита тя в проблясък на интуиция. «Извинете, че ви го напомням». Той караше възможно най-бързо, но гледаше да не се разбере. «Като тип аз съм съвсем различна от Мина Дейвис», продължи тя, «ако това имахте предвид. Може би сте ме сбъркали с момичето, с което снощи бяхме заедно. Тя прилича на Мина Дейвис». Това повече не го интересуваше. Искаше всичко да свърши бързо и да го забрави. «Да не би да е тя», упорствуваше жената. «Ние живеем в съседни къщи». «Не е възможно», възрази Стар. «Спомням си сребърния колан, който носехте». «Значи съм била аз». Свиха на северозапад от булевард Сънсет и потеглиха по един от каньоните между хълмовете. По край виещия се път изникваха едноетажни къщи и електрическата светлина, която ги оживяваше, се разпръскваше във вечерния въздух като звук от радио. «Виждате ли онази последната светлина, най-високата? Там живее Катлин. А моята къща е оттатък, като се превали хълмът». След миг добави. «Спрете тук». «Мисля, че казахте, като се превали хълмът. Искам да се отбие у Катлин. Боя се, че...» «Ще сляза сама», обясни тя нетърпеливо. Стар се измъкна от колата след нея. Тя се запъти към нова къщичка, почти скрита зад клоните на една върба, и той я последва машинално до стълбите. Жената позвани и се обърна към него да му каже лека нощ. «Съжалявам, че останахте разочарован», каза тя. Той съжаляваше, че я е обезпокоил, съжаляваше за цялата тази история. «Аз съм виновен. Лека нощ». Вратата се открехна, отвътре се процеди лъч светлина и когато един женски глас попита, «Кой е?» Стар погледна натам. И я видя, лицето, тялото, усмивката, на фона на светлината от вътрешността на къщата. Това беше лицето на Мина, блестящата, сякаш фосфоресцираща кожа, нежно оформената уста, която никога не се съобразяваше с обстоятелствата, и над всичко това онази завладяваща веселост, която очарова цяло едно поколение. Както предната вечер, и сега сърцето му трепна и сякаш изхвръкна от тялото, после замря така, изпълнено с огромна благодарност. «Ах, една, не мога да те поканя», възкликна момичето. «Чистих и цялата къща мирише на амоняк». Една се разсмя дръзко и силно.
Катлин, мисля, че той искаше да види теб. Погледите на старина Катлин се срещнаха за миг и се преплетоха в онази първа любовна близост, която никога по-сетне не се повтаря. Бяха по-бавни от прегръдка, по-настойчиви от зов. Той ми се обади по телефона, обясни една. Изглежда, е мислил. Старя прекъсна, пристъпвайки напред към светлината. Страхувам се, че с нощи в студията бяхме груби с вас. Но за това, което всъщност каза, нямаше думи. Тя го изслуша внимателно, без да проявява свян. И двамата се бяха пренесли някъде нависоко, една сякаш се намираше далече от тях, в мрака. Не бяхте груби, каза Катлин. Хладен полъх на вятър разпиля кестенявите кадри около челото й. Ние нямахме работа там. Надявам се, че двете ще дойдете някой ден да разгледате студията, продължи стар. А вие кой сте? Важна клечка. Бил е съпруг на Мина Дейвис, продуцент, обясни една с такъв тон, сякаш това бе някаква изключителна шега, и преди малко ми говореше съвсем други неща. Мисля, че те е харесал. Престани, една, сряза я Катлин. Сякаш изведнъж осъзнавайки, че е прекалила, една каза. Ще ми се обадиш, нали? И тържествено тръгна към шосето. Но тя отнесе със себе си и тяхната тайна, беше видяла в мрака искрата, пламнала между двамата. Аз ви помня, продума Катлин. Вие ни измъкнахте от пороя. И после, сега, когато другата жена си бе отишла, нейното отсъствие се чувствуваше силно. Двамата бяха сами, но почвата под краката им бе все още твърде ронлива за това, което вече се беше случило помежду им. Бяха се озовали в нищото. Неговият свят изглеждаше много далечен, а нейният включваше само главата на божеството и полуотворената врата. Вие сте ирландка, каза той в стремежа си да изгради някакъв свят. Тя кимна. Очудвам се, че познахте, дълго време съм живяла в Лондон. Дивите зелени очи на един автобус профучаха по пътя в тъмнината. Те замълчаха, докато отмине автобусът. Вашата приятелка една не ме одобри, каза стар. Не й хареса думата продуцент. Тя също е отскоро тук. Глупавичка е, но безобидна. Аз пък не бих се страхувала от вас. Катлин се вгледа внимателно в лицето му. Помисли си, както всички други, че изглежда изморен, но първото впечатление бързо отмина, в следващия миг той заприлича на мангал, запален посред улицата в студена нощ. Предполагам, че всички момичета ви преследват, за да ги лансирате в киното. Вече се отказаха, рече той. Това не беше вярно, те всички бяха там, отвън, пред прага му, знаеше го, но вече така бе свикнал с присъствието им, че техните кресливи гласове не значеха за него нищо повече от шума на уличното движение. Сам той бе повлиятелен от крал. Кралят може да направи кралица само една жена, докато стар, или поне те така смятаха, много повече от една. Така може да се превърнете и в циник, каза Катлин. Мен не искате ли да ангажирате за някой филм? Не. Това е добре. Аз не съм актриса. Веднъж в Лондон, в Карлтън, един човек ме спря и ме покани за пробни снимки, но аз, след като размислих, не отидох. Двамата стояха почти неподвижно, сякаш всеки момент той щеше да си тръгне, а тя да се прибере вкъщи. Изведнъж стар се разсмя. Имам чувството, че съм запрял вратата с крак, като инкасатор. Тя също се засмя. Съжалявам, че не мога да ви поканя. Ако искате, ще си взема жакета и ще поседнем отвън. Не. Сам не знаеше защо, но усещаше, че е време да си върви. Можеше да се видят пак, а можеше и да не се видят. Нищо не беше ясно. Нали ще дойдете в студията? Попита той. Не мога да ви обещая, че сам ще ви разведа, но ако дойдете, непременно ми се обадете. Тя се намръщи леко, съвсем леко, бръчицата между веждите й бе по-тънка от косъм. Не знам дали ще дойда, отвърна Катлин. Но много ви благодаря. Той разбра, че по някаква причина тя нямаше да дойде, в един миг му се беше изплъзнала. И двамата осъзнаха, че моментът е отминал. Стар трябваше да си върви, макар и да не отиваше никъде. Макар че не бе получил нищо. Всъщност, грубо казано, не знаеше телефонния й номер, нито дори името й, но сега вече беше невъзможно да я пита за тях. Тя тръгна с него към колата. Той усещаше близостта на нейната сияйна красота, на неизследваната й новост. Но когато излязоха от тъмното, помежду им имаше половин метров клин от лунна светлина. Това ли е всичко? Не се стърпя да попита той.
Видя съжаление върху лицето й, но видя и присвиването на устните, неопределената усмивка, сякаш за миг се бе спуснала и вдигнала завесата над някакво забранено място. Надявам се, че ще се видим пак, каза тя почти официално. Ще съжалявам, ако не се видим. В този момент си бяха напълно чужди. Но когато обърна колата в съседната уличка и навръщане покрай нея и помаха с ръка, без да спира, Стар се почувствува щастлив и извисен. Радваше се, че на този свят съществува красота, която няма да бъде претеглена на везните на актьорския отдел. Вкъщи обаче, когато неговият економ му приготви чай в самовара, усети странна самота. Връхлетя го отново старата болка, силна и томителна. Взе първия от двата сценария, които бяха вечерната му норма и които само след миг щеше да започне да си представя, изречение по изречение, върху екрана, но постоя така, мислейки си за Мина. Обясни, че всъщност няма нищо, че никоя не може да бъде като нея, че и се извинява. Такова беше ежедневието на Стар. Не ми е известно нищо за болестта му, кога е започнала и да. Не. Защото той беше много потаен, но знам, че през същия този месец е припаднал два пъти, знам го от татко. Принца Ге е моят източник на информация за обяда в столовата на студията, когато Стари ме казал, че ще направи некасов филм, а това не е малко, като се има предвид какви хора са седели на среща му, както и че сам той притежаваше голям дял от акциите и по договор получаваше значителен процент от печалбите. Уайли Уайт също ми разкажа доста неща и аз му вярвам, защото той много добре разбираше Стар, изпитвайки към него някаква смесица от завист и възхищение. Колкото до мен, по това време аз бях влюбена в Стар души, така че можете и да не вярвате напълно на думите ми.